свободен името Ти, вярваме, че на всяко място, по лицето на целия свят, двама и трима, където са събрани в Твоето име, и Ти си там посред нас. Амин. И ние вярваме, че Ти си тук посред нас със Твоя Дух. Да, Господи. И си дошъл да ни насърчиш, да ни изобличиш, да ни утешиш, да, да ни укрепиш, да ни цариш и да ни спасиш според вярата ни. Да, Господи. Благодариме Ти, Господи. Благодариме Ти, че Ти плати за нашите грехове, за нашите неправди, беззакония, пороци, за да можем ние, грешните човеци, да имаме тая надежда за вечен живот. Затова Те молиме, помогни ни да устоим до края, да опазим вечния живот и да го наследим и да бъдем заедно с Теб и заедно с това неизброимо множество човешки души, които са Ти угодили от века, да гледаме Твоята слава, която Ти беше дадена преди сътворението на света. Помогни ни, Господи, да опазим вярата до край. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Ти си ни предупредил, че в последно време ще се появят много лъжеучители, много фалшиви религии. И ние виждаме, че точно това става сега в България. И от изток, и от запад, лъжливи религии, лъжливи учители, които отклоняват народа от Божието Слово и предлагат лесно Евангелие, предлагат неща, които са изкривени, които не са истини. Затова Те молиме, Господи, да ни държи близко до себе си. Амин. Молиме Те да изпрати Святия Дух, Отче Святи, правени в името на Исус, върху нашето събрание, върху самите нас, върху домовете ни. И Ти Те молиме, Те Душе Святи, да ни предупреждаваш за всяко отклонение, да бъдеме будни, както ни учиш Господи Исусе Христе, бъдете будни и трезвени, защото вашия противник, дявола, обикали и търси кого да заблуди, кого да отклони, кого да убие и кого да погуби. А Ти дойде да ни донесеш живот, и то живот в изобилие. И затова, Господи, ни изповядваме и вярваме, че Твоите думи, които са записани в четирите Евангелия, и думите на Святия Дух, записани в Деяния на апостолите, от апостолите и посланията им, в тях има дух и живот. Амин. И затова Те молиме тези думи на дух и живот да се запечатват в сърцата ни, в паметта ни, в умовете ни. Амин. И ни помогни да ходим и да живеем в Твоето Слово и да пребъдваме в Словото Ти и Словото Ти да пребъдва в нас. Амин. Така каквото и да поискаме от Отца да ни бъде. Слава да бъде на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух, поклон на святото Ти име. Амин. Живота вече не е, всичко в тебе.
503. След Христа, да. Слушам зова на Исуса, слушам зова на Исуса, слушам зова на Исуса, дикни креста свой и следуй мне. Правилно, преподейство. Това е стилко.
напуснеш жена си и жена ти стане преводейка, Господ ще те съди за нейното преводейство. Прави я, ти ще бъдеш пилон. Ами да се молим. И молихме се и заспахме. Спахме в кола, той в едната страна, в другата. И аз съм много сън. Ще изкачваме, всеки си носи кръста, и изкачваме по една планина нагоре. Вървиме по планината, много стърмна планина, и на върха на планината виждам един град, бял град, с огромни бели стени и с големи железни врата. На тия големи железни врата има една малка вратичка и като стигнеме, който стигне до вратичката, си дава кръста. Всеки носи кръста, аз си носи кръста, други си носи кръста. И аз си давам кръста по един процеп. Те го поемат отвътре и точно там на процепа, на вратата, пада едно картонче. И аз чета пропуск за небесното царство. За да ти дадат това пропуск, да си носиш кръста. И в това време Стефан пристига от некъде и хората си носят кръстовете, дават си кръста и получават пропуск. И той вика, брат Петър, от некъде вика, може да намерим един кръст. А викам, твой кръст къде е, бе? Еми аз го фърлих, вика, долу. Върни си долу кръста, ми сега откъде ти намирате? Всеки човек си има неговия кръст. Да. Това беше съня. И му казвам сутринта и викам, разбираш ли какво казвам? Ти ще си върнеш днеска кръста. И ще дойде време да застанеш пред вратата и Господ ще каже, къде ти е кръст? Къде ти е кръст? А, отивам и се разбира. Защо? Еми защото са видели жена ми, викат, че на една пейка седела там с някакъв мъж и се целувала. Викам, а кой ти каза, ти видели, а не съм. Абе, тия, как ще слушат такива слухове? И за тая глупост и сега ще кой се разрежда? Той се търси повод. Той е била друга причина. Да? И имаше едно момченце на около 10 години и отиде и се разведе. И ние сега пеем. И той пее също с мен, нали? Ще премина през Голгота. Ама ще преминеш през Голгота. А кръста? А кръста къде ти е, брат Моисей? Така. Извинайте, че това, че ги отклоних малко. Съвсем на място. Кой е сън? 512. 512 имаме ли в това? Май нямаме 12. Къде има 12? 13. 13-та, нека спомнят го. Призови Христа на помощ. Призови Христа на помощ. Е, 12-та. Да, да, ама и нямаме. Добре.
бяха в храма в деветия молитвен час. Имаше един човек, ром от майчина отрова, когото носеха и слагаха всеки ден при храмовите врата, наречени красни, да проси милостина от близащите в храма. Той като видя Петра и Йоанна, когато щяха да влязат в храма, попроси от тях милостиня. А Петър се вгледа в него заедно с Йоанна и рече: «Погледни ни!» И той ги гледаше вторачено, като се надяваше да получи от тях нещо. А Петър каза: «Сребро и злато аз нямам, а каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа Назорея стани и ходи!» И като го хвана за дясната ръка, изправи го и веднага му заякнаха стъпалата и глезе. И като скочи, изправи се и проходи и влезе с тях в храма. Като ходеше, скачаше и хвалеше Бога. И цял народ го видя да ходи и хвали Бога. И познаха го, че беше оня, който седеше при красните врата на храма за милостиня. И изпълниха се с ужас и почуда от това, що се бе случило с него. И понеже и цареният хром се не отделяше от Петра и Йоанна, то целият народ ужасен се стече при тях в притвора, наречен Соломон. Като видя това, Петър каза към народа: «Маже израелтяни, какво се чудите на това? Или какво сте се гледали в нас? Като че ли със своя сила или благочестие сме направили тоя да ходи? Бог на Авраама, на Исаака и на Якова, Бог на отците ни, прослави своя син Исуса, когото вие предадохте и от когото се отрекохте пред лицето на Пилата, когато той бе решил да го пусне, но вие се отрекохте от светия и праведния и поискахте да ви дари един човек убит, а началника на живота убихте. Него Бог възкреси от мъртвите, на което ние сме свидетели. И заради вярата в Неговото име, името Му укрепи тогава, когато гледате и познавате, а вярата, що е чрез Него, Му даде това изцеление пред всинца ви. Но аз зная, брата, че вие, както и вашите началници, сторихте това от незнание, а Бог, както бе предизвестил чрез устата на всички си пророци, че Христос ще пострада, така изпълни. И тъй, покайте се, обърнете се, за да се заличат греховете ви, за да дойдат времена на прохлаждане от лицето на Господа и Той да прати предсказаният вам Исуса Христа, когато небето трябваше да прибере до онова време, докато се възстанови всичко. Той бе говорил, що бе говорил Бог чрез устата на всички свои свети пророци от века. Моисей бе казал на отците: Господ Бог ваш ще въздигне вам от братята ми пророк като мене. Него слушайте за всичко, каквото ви каже. И всяка душа, която не послуша тогава пророка, ще бъде изтребена измежду народа. И всички пророци от Самуил и след него, колкото души да са говорили, същото и предизвестиха тия дни. Вие сте синове на пророците и на завета, който Бог бе завещал на отците ви, думайки на Авраама: и в твоето семе ще бъдат благословени всички земни племена. Бог, като възкреси сина си Исуса, най-напред нам го прати, да ви благославя, за да се отвърща всеки от злините си. Амин. Амин. Седнете. След слизането на Святия Дух и кръщението на апостолите, ние виждаме
че Божия Дух започва да действа чрез апостолите и да стават чудеса и знамения и изцеления, каквото е изцелението на този човек хром от майчина отрова. Този човек просеше милостиня. Петър се вгледа в него и каза, погледни ни. И той може би си помисли, сега от тия човеци ще получа нещо повече. Погледни ни. Когато той ги погледна, той погледна какво стана. Петър каза, сребро и злато аз нямам, но каквото имам, това ти давам. В името на Исуса Христа Назорея стани и ходи. Сигурно сте чували, това е случай, когато един епископ отива при папата и казва, ваше преосвещенство, ваше светейшество, апостолите Петър и Йоан казват, че нямат нито злато, нито сребро. А сега, слава Богу, църквата има и злато, има и сребро. Папата се усмихна и казва, така е, само че не може да каже стани и ходи. Днешното християнство е горе-долу същото. Ние чуваме, вие чували сте по евангелските християни да се чете този текст. Злато и сребро аз нямам. Чували ли сте? Аз не съм го чул. Злато и сребро аз нямам. Защо? Защото имат и злато, имат и сребро. Защото ще излъжат. Ако кажат злато и сребро аз нямам, ще излъжат. Това сега са днешните проспериращи християни, които ни лъжат, че християнин трябва да бъде богат. Даже от Швеция ми се обади брат Данчо, казва тук в Упсала, ако някой християнин е беден, те говорят от аволите, че такъв човек е прокълнат. Той е прокълнат, защото е беден. Той трябва християнин да бъде богат. До там са я докарали. Богат духом. И така, злато и сребро аз нямам. Ние сме свидетели и знаме, че човек може да има злато и сребро и пак да е Божий служител. Но тук апостол Петър казва, но това, което имам, какво имаше той? Имаше силата на Святия Дух. Имаше непоколебимата вяра. Една сестра ми изпратила по скайпа, е имала откровение тия дни. Нейната сестра беше болна в шизофрения. Ние отидахме там в пещера, молихме се. Една 8 часа бехме на молитва. Господ я освободи. Тя си завърши висшето образование и сега е журналистка в някаква телевизия. Но нейната дъщеря и сестра също имаше проблеми. И тия проблеми също са изчезнали. И сега я говорил Господ, аз съжалявам, че не го написах да ви го прочета, за да разберете, да видите как говори Господ. Църквите спът летаргичен сън. Светилниците са угаснени. На всички им се спи. Идва много скоро. Какво трябва да се направи? Събудете се. Нали, и по-натам те са с няколко думи. Събудете се! Събудете се! Какво да правим, когато светилниците ни гаснат? Ще отидем да поискаме от тия, дето и светят светилниците, но те ще кажат, съжалявам, но не мога да ти дам, защото от маслото, защото може и на мен да не стигне. Идете и си купете от продавачите. И тия хора тичат по продавачите да си купат масло. Кои са тия продавачи? Продавачите са проповедниците и големите евангелизатори. Великите евангелизатори. Търговците в храма. Значи, вчера слушах един много велик евангелизатор, много хубаво говори, ама толкова сладко говори, ама толкова хубаво говори. И се захласнах, и слушах, и слушах, и слушах. Такива обещания, такива неща, нали, между другото, нали, че това същото го проповядва и
Дейвид Улкерсън, никой християнин да не се съмнява, че може да не влезе в Небесното царство. Защо? Защото ние сме деца на Бога. И той дава един пример за неговия син. Как неговия син бил непослушен, обаче той си го обичал и той си бил син. И всички ние не бива да се притесняваме, не бива да си изповядаме греховете, не бива да се притесняваме и така нататък. Защото ние сме усиновени от Бога, нашите имена са записани на небесата и, между другото, не бива и да си изповядаме греховете. Защото как ще си изповядаме? Ние сме деца на Бога. Какви грехове? И накрая завърши с: не се притеснявайте, брати и сестри, и вашите бъдещи грехове са простени. А сега ви питам, кажете нещо от Словото Божие, дали е така, дали са ни простени бъдещи. Но между другото искам да ви кажа за бъдещите грехове. Има един разказ за на времето, по време на инквизицията, вие знаете, че в католическата църква са се купували и продавали греховете чрез индулгенци, нали? Индулгенци. И отива един мъж при един свещеник и казва: отче, искам да си за греховете толкова пари. И след това го пита: а може ли да си плата и за бъдещите грехове? Може, вика, няма проблем. Колко струва за бъдещите? Еми, за миналите е примерно 100 лева, за бъдещите 200 лева. Той вика: няма проблем, искам да си плата и за бъдещите грехове. И човекът си плаща и за бъдещите грехове. И когато плаща, той му дава индулгенцията и след това той човек казва: отче, аз съм си платил за бъдещите грехове. Вързва го, взима му всичките пари и казва: съжалявам, но моите грехове са простени. И си заминал. Така и той е мил, много мил брат, ама американец толкова хубаво говори, толкова хубаво говори. А сега ви питам, това така ли е? Платени ли са ние, простени ли са ни миналите грехове? Вярваме ли ние, че един път простени, един път и царени, вече нямаме проблеми и може да си правим какво си си? Можеме. Можеме. Защо пише тогава: изработвай със страх и трепет спасението? Защо да го изработваме, като това е изработено? Той казва, че нашето спасение е изработено на кръста и ние не трябва да се притесняваме. И огромния салон ръкопляска. Не бива да се притесняваме. Така ли е? Не. Нема смисъл да си изповядате греховете. Всичко е простено и бъдещите ви грехове покрито е с Христовата кръв. Един човек беше болен, парализиран от 38 години. Исус му каза: искаш ли да оздравее? Искам, ама аз и нямам човек. А той му каза: стани, вземи постелка да си ходи. И го изцери. И след това, като го срещна после в храма, какво му каза? Помните ли? Идиши, не съгрешава и вече да не те сполети нещо по-лошо. Какво е по-лошо от 38 години? А той е мил брат от Америка. Няма проблем, бе. Кажем, щом си царен, не се притеснявай. Не се притеснявай. Затова внимавайте това, което брат Поличев каза в една проповед. България, църквата е атакувана много жестоко от източни религии. Сега тук идва един брат Божидар, той дойде дома у нас да ме види и по едно време вика: може ти направя малко масаж. Като почна да ми прави масаж, почна да върти на рамото ми и на гърба ми. Това е акупресура. И аз казах: достатъчно. Не. Разберете ги, тия масажи са акупресура и те са свързани с паднали ангели. И ще имате проблеми после. И ние си ги правим тия работи и считаме, че няма проблем. Моя началник си изкълчи крака. И аз съм си изкълчал краката и му казваме: сложи го в
Една баня такава си направи, с какво беше се слагаше там в водата. Разни соли. Соли, соли. Да. И не можеш да се оправиш. Не, не, не. Аз вика, намерих едни китайци в Люлин и ми правят, вика, и го обожда ми по гръбнака и казаха, какъв ще се оправи. Викам, ние бехме набор, имаме набор е. Не дай да ходиш пред тия хора, ще пострадаш. Не, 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 много добре ми е, вика, като ми наредат иглите по гърба и ми става много приятно. Обаче дойде време да получаваме заплатата и по-големия началник ме извика и вика, вземи заплатата на имала занеси от дома. Той живее в Подуяне тук. Викам, защо? Като идеш, ще видиш. Отивам аз, занасям на заплатата, отварям жена му там, той лежи на леглото и пищи и реве. Какво бе, наборе? Парализирах се. Не мога да мърнеш. И ние като предупреждаваме нашите брати и сестри, ами да опитаме, да опитаме. Какво ще опитате? Разберете го. Разберете това окултизъм. След като другите се опитват. Един французин описва, той се описва, който се е занимавал с тия работа, с йога и отива в Тибет и пита там техните гуровци и казва, ние считаме, че йогата е гимнастика. Европейците така мислим, а те си смяват и казали. Мислете, мислете, че гимнастика и йогата, като ви накачулат демоните, тогава ще разберете. Тогава ще разберете. И цяла България се разпространява едно нещо много интересно. Водата има памет. Водата има памет и водата говори. И отиват при един японец, който говори за водата и го пита японеца. Верно ли е, че водата има памет? Разбира се, бе, разбира се, бе. Ами във водата има един дух, един дявол и той има памет. А вие се мислите, че H2O има памет. И японеца го казва и маса християни идват и ми говорят и ми носят тия бележки. Водата има памет. Каква памет има водата? Каква памет? Им върши тая памет? Как ще има памет? Да, мозък има ли вода? Обаче, нашите мили братя и сестри носят, препират се с мене, викат, ти не вярваш, ти си не вярваш. Как ще вярвам тия глупости? Как ще ги им вярвам? Моля ми се, внимавайте в какво вярвате. И така, какво стана с този хром човек? В името на Исуса Христа Назорея стани и ходи. Кой се рява? Исуса Христа Назорея. И като го хвана за дясната ръка, изправи го и веднага му заякнаха стъпалата и глезе. И той скочи, изправи се и проходи. И влезе с тях в храма, като ходеше, скачеше и хвалеше Бога. И понеже и царения хром се не отделяше от Петра и Йоана, то целият народ се стече при тях, в притвора, наречен Соломонов, ужасен, като видяха какво става. И като видя това, Петър каза към народа, мъже израелтани, какво се чудите на това? Или какво сте се вгледали в нас, като че ли със своя сила или благочестие сме направили тоя да ходи? За съжаление, специално в Православната църква се говори за този чудотворец, за онзи чудотворец и така, тая чудотворка, нали, че тя го прави. Вижте какво казва апостолът. Да не мислите, че аз, Петър, апостол съм изцелил този човек. Панчо, може би не знам дали беше на това събрание, една година във Франция, ние се молихме за една жена, болна от рак на белия дроб. И тя ни разказа, че се задушава и не може да диша и е много мъчно.
и дишай с две тръбички и една бутилка кислород. Но постоянно в ума и са примерите, когато техните, нейните родители са ловили гълъби и гугутки с някакви примки и са ги душили, и те се задушавали и са пъркали, и това е пред очите. И аз си казах да се отрече от греховете, тя счита, че това е греха на родители. Да се отрече от греха на родителите си, че са душили по този начин гълъби и гугутки, и сега тя мисли, че за това се задушава. По мирния договор жената се отрече, тя е лекарка по професия, и се помолихме с Пламен за нейното изцеление, и след два дни, сестра Данчето Йорданка отиваме в една евангелска църква и там тя 15 минути ми прави реклама на мене, дошъл един българин, който изцерява болни тук. И когато се качих на вона, тя в ляво там седи и аз казвам, какво стана, бе? Ами след молитвата вика, развитието на болестта спря и започна изцерението. И минаха, може би, не знам колко са минали от тогава, 20 години, обаждам се на Валя и викам, докторката Андре, жива и здрава, ходи редовно на църква. Но когато ми дадаха думата, аз се качих на вона, аз не знам Данчето какво е говорила, но казвам, брати и сестри, не знам какво моята сънародничка, сестра Йорданка ви е говорила тук 15 минути, но аз искам да ви кажа нещо за себе си. Аз не съм изцерил човек от Крема. И цялата църква като рокна да се смее, и тя вика, абе 15 минути правя реклами, ти срина всичко. Ама мога ли аз да изцеря тази жена болна от рак? Мога ли аз да изцеря? Как ще изцеря? Ракове образоване, белия дроб. Аз само ви казвам да сключи мирен договор с небето и Господ да изцеря. И ето тук апостол Петър, разберете го това, защото тичате по човеците. Това ще ми цели, он ще ми цели. И аз казвам тия работи не защото, искам да знаете това, защото не знам, Панчо, дали познаваш Антон Стамбулджиев от Конгрешанската църква. Тони. Помниш? Тони ли? Тони Стамбулджиев. Жена му се казваше Валя. Жената на Стамбулджиев е свидетелка на това, което стана с Цветанка. Те вървеха по една улица там, към халите, и сестра Къна от Герман я попитала, къде мога да намеря Петър Белев? А тя е казала, ето го, иде по тротуара срещу теб. Когато Бог ги нарежда, какво има? Пътовчетката на мъжа ми умира болно от рак, на стомаха, с разсейки, не може да мърне, не може да стане, налегло, умира. Да отидем да се помолим. Отидахме, помолихме се, аз тогава за първ път Господ ми каза, помажи я с масло. И аз я помазах в името на Отца, Сина и Святия Дух. И след няколко дни Цветанка ни покани на гости. Жива и здрава, тя, щом я помазах, тя стана от леглото и каза, иска да ходи до туалетната. Майки така гледа, но тя не можеше да стане от леглото. Сега може. Бехме се събрали и нейните роднини, братовчеди, един от тях казва, как оцеце, от силното ти желание да оздравееш, ти си изпаднала в екстаз и рака е изчезна. От силното ти желание. И Иван каза, бе, стига глупости, бе, кой болен нема желание да оздравее. Цецке, пред Бога, тия хора са атеисти, всички ти родни. Обаче аз искам да чуя и Господ да чуя. Кой ти цели се? Аз ти ти цели. Кой? Аз знам, че мен ми цели Господ Исус Христос. Но си черви целата, притесни се. Аз знам, че Господ Исус Христос ми цели. И всички болни това да знаят, когато става дума. Не Петър, не Иван, не Драган. И сега ви казвам това.
Много уважавам Илия Миланов, знам, че когато той се моли, аз усещам помазание. Но какво стана с Томи? Тази жена Валя знае за Цветанка. И нейната дъщеря в Америка се е разболяла от рак. И тя праща мъжа си Томи на Були на Ливада. И той дойде на Були на Ливада и казва, дъщеря ми е болна от рак, уреждам ти веднага да заминем с тебе в Америка, да се молим за дъщеря ми. И аз му казвам, Томи, няма нужда да ме водиш до Америка. Моля ти се, свържи ме с дъщеря ти по телефона, ние се молиме по телефона, наскоро след това, преди това беше изцерена и му казвам една жена от Сан Франциско с чупен прешлен, петия прешлен. И тя не може да ходи труп, мъжа я носи на ръце. И ние се молихме по телефона. И Бог я изцери, и тя дойде в България, тук в Люлин и ни покани на гости и ходихме. Какво е станало? Уповават на човека. Ами щеше да умре и аз ако бях отишъл, Петър Велев ще изцери дъщеря. Ама не мога аз да изцеря болни, бе. Аз ви казвам, не съм изцерил човек от хрема, камо ли от тумора и от раци. Но аз съм свидетел на Святия Дух и на Бога в името на Исус. 24 души, на които съм свидетел, че Бог е изцерил от рак. Аз съм свидетел на тия хора. Познавам ги, знам кои са. Знам изцерени 24 души болни от рак. Но аз не съм изцерил нито един от тях. Аз само им казвам, ето ти мирния договор, включи мирен договор с небесно, признай си греховете, изповядай греховете си и си здрав. Нали, казах ви за последната Лили, която миналата година минахме през Димитровград, умира болно от рак на белия дроб. По мирния договор се изповяда. Когато се отричаше по мирния договор, аз усетих помазание и сила върху нея и върху мене. Тогава е станало изцерението, но въпреки това я помазах и си отидах. И се обаждат от там. Пет скенера са изправили, защото лекарите не могат да разберат къде изчезна рака. Няма го. Няма го. Аз ли го махнах от белия дроб на Лили? Господ! В името на Господ Исус Христос. И тя започва, така започва мирния договор. Господи Исусе Христе, Сине Божий, идвам при теб, който си умрял на Голгота на кръста за греховете на целия свят и за моите грехове. От тук започва изцеление. Господ Исус Христос. Затова не тичайте. Ето той е Любо. Мъж е един Любо от Америка. Той откъде беше обрала се. Обажда се по телефона и ми каза, брат Петре, болен съм от левхимия. Викам, в Америка има толкова велики евангелизатори, толкова големи евангелизатори, къде ми се обаждаш на мене? Обиколих ги всичките. Всички велики евангелизатори ги обиколих в Америка и левхимията си стои. Викам, айде по телефона да се молиме. Кажи сега какви грехове си правил. Това правих, това правих. Разведох се с жена ми. Една американка дойде и каза, жена ми ме заряза и остави две момичета. И аз ги гледам. Вземах една американка, вика се, ожени ми, ако ми купиш 4 коли. Не, една, не, две, 4. Купих и 4 коли, отидох на работа, върнах се ни коли, ни американка. Ама вика, моли да си толкова имаме 4, за кой са 4 коли? Айде 2 или 1, 2, 1 за летото, 1 за зима. Помолихме се, молихме се по телефона и Любослав дойде дома у нас. Левхимията е изчезнала. Ма аз съм тук в България, той е в Америка. Аз не го изцерих. Аз ти го изцерих. Изповяда греховете си, помолихме си Господ да ги цели. Да ти дам долари, вика, ако искаш да се занимаваш, вика, там на село, да намериш някой козар, да гледа кози, не, викам, не ме занимавай с тия. Долари с тия кози не мога да се занимавам.
Разбирате ли кой царява? Господ! Той е в Америка, той е в Русия, той е където и да е. Но какво трябва да направи? Да повярвам. Да повярваме, че той царява. Да повярваме. Ето, свидетели сме. Далече съм от мисълта. Аз съм ви казвал, когато Цветанка получи царението, след няколко дни ми извикаха първо районно от Държавна сигурност, представиха се, те са от втори отдел на Държавна сигурност, занимават се с религията. Румен Николов, майор Николов. На тебе кой ти е дал право да ми росваш, бе? Ти да не си владика, бе. Веднага е докладно. Веднага. Еми, викам, Бог ми даде. Е, как Бог? Еми, така, Господ ми каза, помажи. Помажи. Немаш право. Имам право. Ще те пратя в затвора. Нема да мога да ме прати. 7 години затвор. И за какво ще ме прати затвора? Дейност против държавата. Няма право да изцеляваш болни. Дори да си завършил медицина, ако не си назначен от Министерство на здравеопазване, нямаш право да изцеляваш болни. Викам, да не ви аз да ги изцелявам, бе чу. Е, кой ги изцелява? Господ ги изцелява. Аз не съм изцелил човек от Крема, чуваш ли ме? На него също му казвам. И той вика, добре, че каза, че не си ти, иначе затворени ти мърдаш. 320, ако не се лазва, по 320 мърди член от наказателния кодекс. Не ме е страх от това, че ще ме съдат. Но истината е, че Петър Велев не изцелява болни, а ги изцелява Святия Божий Дух в името на Господ Исус Христос. Той Исус каза, ако с Божия Дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното Царство. Ако стават такива изцеления около вас, дошло е. Дошло е Небесното Царство и понеже те стават, аз съм само свидетел на това, което Господ прави. На това, което Господ прави. И съм видял тия изцерения. И сега, и така по-натам апостол Павел, който беше се оплашил от фарисеите, сега започна да ги изобличава. Бог на Авраам, на Исаак и на Якова, Бог на отците ни, прослави своя син Исуса, когото вие предадохте и от когото се отрекохте пред лицето на Пилата, когато той бе решил да го пусне. Но вие се отрекохте от святия и праведния и поискахте да ви дари един човек-убиец. Началника на живота убихте. Него Бог възкреси от мъртвите, на което ние сме свидетели. Според Моисеевия закон има заповед в закона. Човек, който оправдава виновен или осъжда невинен, да бъде най-строго наказан. А ние, християните, не осъждаме, т.е. не осъждаме виновните, а ги оправдаваме. Ние ги оправдаваме и викам, те не са виновни. А дали не са виновни? Но в закона пише, който оправдава виновните, е виновен пред Бога. Който оправдава виновни. И аз бех този ден при една прокурорка, която е била главен прокурор, областен прокурор ли, на Софийска област, главен прокурор. Викам, осъждали ли ви никой? Не, напротив, старала съм се да бъда по-снисходителна. Разказвам един случай, един учител вика, катастрофирал и загинала тъщата му. И там адвокатите искат наказание, много строго наказание на този човек, като убият. Викам, ами, не стига, вика, че цял живот жена му ще го кълне, че убила майка, че убил майка му, майка й, а вие сега ще го строго да го наказваме. Защо да го наказваме толкова строго? Викам, как е станало? Еми, катастрофа и да, ете той заради тъщата ли направя катастрофата? Ама не, посъдихме го. Е, как го осъдих? Условно.
Е, викам, що ме условно, добре. Дай Боже, да, дай Боже, да не си ги правила тия, да си съдила невинни хора и да си оправдавала виновни. Защото аз имах откровение, като се изкачвах по стълбите над храм паметника Александър Невски, чух Божия глас. А там, точно над стълбите, имах сън, че стои един огромен ангел. Огромен ангел с крила, може би към 3-4 метра и държи един меч. Само, че този меч накрая гори като горелка. Нали знаете горелката? Огнен меч. И като се изкачвах, чувам, съди и адвокати не изцеляват. И влизам в Александър Невски, там дойдоха едни сестри, брат Петре, една жена иска да говори с тебе. Наскоро Господ беше изцелил две момичета от епилепсия. И те научили, искат да говорят и тая жена иска да говори с мен, кажете какво има. Вика, сина ми припада, има епилептични припадъци. Какво работите? Ами аз съм адвокатка. Сина ми какво работи и той е адвокат. Можете ли да обещаете тук пред Бога, Божия храм, че вие няма да защищавате престъпници и разбойници, а ще защищавате невинни хора? А да достигнем до просешката яга. И той Алеко Константинов е защищавал само невинни хора. И те, невинните са сиромаси. Ами викам, не е стигнал до просешката яга, щастливец, щом като е имал пари да отиде до Чикаго и назад и да се върне. Нема да умрете назад. Може ли да обещаете, че няма да защищавате престъпници, за които знаете, че са престъпници и няма да лъжете, че са невинни? Не можеме. Викам, няма да стане царен. Еми тогава няма да се молим за сина ми. Ето това, казвам ви го в Александър Невско, каза тази жена. Тогава няма да се молим. Сина и ще припада, ще рита и може и да си замине, но тя не може да не защищава престъпница. Така че нека го чуят, нали, и съди, адвокати и прокурори, това, което апостол Петър тук казва. Те стават същите. Да им пусне престъпника, убиеца, а невинния. Какво да правим с него? Разпни го. И след това, сега говорят, нали, евреите, не, верно, това са го измислили, това страст е Христов и това са антисемити, тия има още един сега някакъв американец, също пак за страсти Христов, Христов е някакъв артист, антисемити, заплашват ги, не знам какво. Това е истината. Такава е истината. Чист съм от кръвта му. Кръвта му да падне върху нас и децата наши. Записано е било. Падна ли? Падна. Падна. За 20 милиона, за 20 века са загинали около 20 милиона евреи. По целия свят. Казаха, че Албания, България и Дания са страните, където не са били избивани евреи. По целия свят са избивани евреи. Албания, България и Дания. И така внимавайте, да не би и ние да попадне под проклятието, като кажем за некои убийца, ами той не е виновен. Или кажем за некои невин, абе, осъдете го това, да му дойде къл. И въпреки това Господ казва да бъдем и милостиви, защото милостта тържествува в съда. Началника на живота убихте, Него го възкреси от мъртвите, на когото ние сме свидетели. И сега за това възкресение много хора не вярват, че Исус е възкръснал. За съжаление, сестра Костадинка, покойната, каза, тя отиде в Америка и каза, 90%
от студентите, учениците в семинариите и богословските факултети не вярват, че Исус е възкръснал. Те не вярват, че Исус е възкръснал. А сега ми пише една сестра от Германия сутринта. Абе, вика, какво възкресение ще има, след като човек умира, или отива в ада, или отива в рая. Или отива в рая. И тя се опова на това, което Исус казва на разбойника на кръста. Днес ще бъде с мен в рая. Защо трябва да идва Исус? Защо трябва да има възкресение, като проблема се решава веднага след смъртта? Но то не е така. Прочетете 20 глава, Откровение, 21 глава, Откровение, и там е описано какво става. Има две възкресения. Първото възкресение възкърсват праведни. И тогава идва 1000-годишното царство. И ония, които са възкръснали в първото възкресение, втората смърт няма власт от тях. Няма власт. Идва второ възкресение, където пред един бял престол ще застане всяка душа, живяла на тая земя. И ада ще върне умрелите. И морето ще върне умрелите. Има някаква тайна за морето. Нали, за тия, които са загинали в морето. И всеки човек ще застане пред Божия бял престол и ще отговаря за делата си, какво е вършил на тая земя. Но новородените, спасените, които ще участват в първото възкресение или ще бъдат променени в миг на око, както казва апостол Павел, няма да застанат пред Божия престол. Защо? Защото те са оправдани. Те са оправдани от кръвта на Господ Исус Христос. И за това е сега е времето да дойдем при Него, да изповядаме греховете си, да се молим за всеки грех и Той ще ни даде увереност, че ще ни даде увереност с една радост, с един мир в душите ни. Едно убеждение и уверение, че греховете ни са простени. Но, след като греховете ни са простени, не ги слушайте ти американци, че вече може да си правите какво си искате. Съгрешите ли, след като сте новородени? Сега аз слушам баптистски проповеди. Новороден ли е човек, той не може да греши. Верно ли? Ма не е верно, бе. Във всеки ден грешим. Ма не е верно това. И се получава, сега искам да отговоря и за този американец, дето казва, щом са ти простен един път грехове, ти записал, не, няма проблем. Има ли проблем? Има. Апостол Павел пише в Евангелието от евреите. Праведният чрез вярата си ще бъде жив, но ако се отклони, душата ми не благоволи към него. Ние не сме от тия, които се отклоняваме, а вярваме за спасение. А ония, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. За погибел. Това са лъжливи учители от Америка, които казват, щом се на край, те сигурен си прави какво искаш. Който се отклони от вярата, отива в погибел. Не се заблуждавайте. А Исус, когато го питат, мнозина ли ще влезнат в небесното царство? Той отговаря, подвизавайте се да влезнете през тесните врати, защото ви казвам, че мнозина ще искат да влезнат и не ще смогнат. Мнозина християни ще искат да влезнат в небесното и не ще смогнат. Защото? Защото не минават през тесните врати. И сега тая брошурка, тя е от една книга, аз ще извадя и само брошурката, още не е готова книгата, но между другото искам да ви кажа, дали, че не съм писал за нещата, които аз пиша само за кръщение Святия Дух, за дарбите, но искам да ви кажа, че дявола е имитатор на всяка дарба. Има едно нещо, което
50-те християни се заблуждават, че човек, който говори език, вече дявола не може да говори тия езици. Дявола говори абсолютно всички езици и наречия. Абсолютно. Дерек Принц е бил 20 години пастир в Лондон. И той е твърдял и е вярвал, че дявола не може да говори други езици. И отива в Кения мисионер. И при една там жена от Кения, която е знаела само там нейния диалект, на нейния диалект, и когато гонат дявола от нея и Сатана излез от тая жена, демона отговаря от устата на жената на чист английски език. Няма да излезе, защото вие сте необразовани. 20 години е пастир и дявола казва, че Дерек Принс не е образован. Защо? Защото е вярвал, че дявола не може да говори на английски. Но той говори на китайски, на български и на всекъв език. Но вярно ли е това, че се дават езици и че се говорят езици? Вярно е, това е от Святия Дух. Това, което дявола не знае, това е кодирания език, значението на език. Ако има тълковател, тълковател ще каже какво говори човека, който говори език. Дявола не знае какво говори този, който, защото езика е кодиран. Това е код. Бог го е направил, само Святия Дух да знае какво се говори между човека и Святия Дух. Е, това, което се заблуждава, Божия църква се проповядва, че когато човек говори на език, Святия Дух говори от устата му тайни на Бога. Какви тайни между Святия Дух и Бог? Нали Святия Дух е Бог? Това са тайни между Твоя Дух и Божия Дух. Тогава това става. Затова, ако знам, че за тая работа, нали, понеже така съм писал и така съм говорил, Борджев ми каза, извикаме там един четвърт, твоите книги съм ги забранил. Дерек Принс съм го забранил. Защо е забранил Дерек Принс? Защото Дерек Принс казва един случай в Африка, където е чул една туземка да му говори на английски език. Святия Дух не е говорил, ми демона е говорил. Затова не казвам, че всички, които говорят на езици, говорят от демони. Не са демони. Не може, Святия Дух говори. Апостолите демони ли говорят? Святия Дух говори. Но не се заблуждавайте, че щом говорите език, вече вие сте горе, имате квартира с номер, кой си в Небесното царство. Може заедно с езиците да се събудите където не трябва, защото аз съм свидетел, пред Бога ви говоря. Ангел Дино, председател на 50-ния съюз, говореше езици от завона и аз съм го слушал и му тълкуваха на зъбчето и той говореше езици. И когато почина, един ангел дойде и ми каза, не можа да влезе в Небесното царство. Той пише дописки против вас. Дописките натежаха, осъден. Осъден, говориш езици, чудеса правиш, плани преместваш, изцеляваш болни и станеш новостник държавна сигурност, събуждаш се със сигурност в това. Как можеш да спасиш, да станеш и да кажеш, братя и сестри, аз Петър Велев съм ви предавал държавна сигурност. Тогава Господ ще ти прости греховете. Ама ако мислиш да се скриеш, няма да стане. Няма да става. Нали, двама души дойдоха при мен и ми казаха, аз съм те предавал. Живи и здрави си от 50-та църква. Аз те предавам. И така, нека да бъдем будни, да се стреснем, да се събудиме. Това момиче, което пещера е чуло Святия Дух да казва, църквите спът, опасен летаргичен сън. Църквите се превръщат в естрадни и музикални театри. Поскачат, скачат, трипат, тълцат се и си мислят, това е положението. И не имаме проблем, имате проблем. И сега, понеже миналия път, понеделник, ме попитахте, демоните чрез кой грах най-много атакуват хората, нали? Аз ви казах, чрез... Какво беше? Сексуалните демони са най-опасни. Сексуалните демони са виновни
за болести на белите дробове, за астма, за кокса артроза, за рак на гърдата, за рак на гениталия. Те са причината. Те ги и как влизат тия демони в човека. Има два начина. Единият начин е до допирането на другия пол. До допирането на другия пол. И затова Господ Стария Завет казва, мъж да не облича дреха носена от жена. Обаче никой не обръща внимание. Жена да не облича, дреха носена от мъж. Има тайна. Ние сме свидетели как сме се молили на дрехи и са помазани дрехи, Бог ги изцерява тия хора от рак. Какво става с тия дрехи? Има една тайна с тия дрехи. И когато Господ го говори това, хората се смеят. Те се смеят, ама не знаят какво правят. И когато един мъж облича дрехи, женски дрехи, ще го нападнат такива демони и почне се чуди откъде отидоха сексуални, такива хомосексуални желания и намерения. А то идва точно там. Облича такива дрехи. И не обръщат внимание. Затова ви казвам, не сте толкова сиромаси християните, не си купувайте втора употреба дрехи. Не знаете кой ги е носи. Не знаете, ама те са обезпаритизери. Нищо, че са обезпаритизери. Не знаете и може да имате проблеми. По-скромни, толкова ефтини дрехи има сега. Децата не гони духове. Нема нужда от тия. Например, майка на детето си, на син. Примерно, знам ли да наметва, да кажем, за да не може студено, за малко. Майката го наметнала да не може студено. Ама не е редно, ако майката е починала, сина да носи дрехите. А, това да. Нали? Дрехите на баща си може да носи, но не на майка. Дъщерята да носи и дрехите на майка. Разберете това. Има някаква тайна. Бог не може да каже някаква заповед, която е без значение. Абсолютно. Ама това е Стария Завет. Ама нищо, че е Стария Завет. Нищо, че е Стария Завет. То си има значение. И затова тия, където се правят на травестители, кои са там на жени, след това са обратно. Нападат ги тия бесове. И дай Боже, ето ние сме свидетели на такива хора, които Господ ги освободи. Това са демони. И сега науката казва, те така се раждат. Не се раждат, а това е лъжа. Не се раждат така. Нападат ги такива демони. Обратно. И оттам идват. И затова много хора, нали, казвахме за допирацията и за допират. И не случайно много. Нали, извинайте, сестрите, но като харесвате някой мъж и искате да го сваляте, така с гърдата леко прави. Нали, ще се понатишна с него и тази допирация му праща един демон и той почва да работи в него. Затова това е допиране. Втория начин е очите. Очите. Очите, когато Исус казва, чак пак толкова. Ама той като казва нещо, Исус, той казва нещо, което е много важно. Старовременните, чули сте от старовременните, нали? Който напусне жена си, прави я да прелюбодейства. Аз пак ви казвам, който поглежда жена, за да със мисъл за прелюбодейство, вече е прелюбодейство в сърцето. Как е станало? Погледнал е жената, пратил е един сексуален демон, он е сексуален демон, нейния идва при него, връзката е готова. Дейвид Укърсън казва, духовете се, аз наблюдавам, викал дамвона. Знам, че в моята църква има жени, които са проститутки. И когато дойде някой мъж, той се върти къде да седне и седне точно при нея. И аз го викам, после и му казвам, вършиш ли този грах? Да, вършим. Значи тия духове ги събират там в църква. Знам други жени, които са девици. Влезе някой мъж, върти се насам-натам и отива при девицата. Викам го и му казвам, блудца ли си? Не, не съм. Търса си да си ожена за
вярна жена. Духовете се намират едни други или както народът казва, краставите, другарите през 9 баира се познават и се намират. Понеже поставите това въпрос минало е понеделник, казвам ви, внимавайте с очите, внимавайте как гледате. Исус казва, вижте, не го подценявайте, за да го каже това Исус казва, ако дясното ти око те съблазнява, извади го, фърли го от себе си, по-добре е да влезнеш с едно око в живота, отколкото с две очи да отидеш в геената огнена. И тук казвам на ония, които обичат да гледат порнография. Порнографията е абсолютно също. То е същото. От екрана идват блуднически демони в стаята ви и ви атакуват. Ако гледате порнография, защо има да гледате тия гнусоти? Но ние предупреждаваме, но ние сме свидетели, хора болни, парализирани, изповядат пред мен и каза редовно, нощно време, гледам вика предаване за възрастни. Защо гледам и така, гледам за разнообразие. Ма нема да оздравеш. Нема да оздравеш. Е, та нема Господ за такива дреболии, вика, обръща внимание. Те не са дреболии. И така, покайте се, обърнете се, за да се заличат греховете ви. Милите американски проповедници казват, не бойте се, обича ви Господ, Той е омраза, не се притеснявайте. Исус започна проповедта, покайте се. Йоан Кръстител, рожби ехиднини, кой ви подсказва да бегате от Божия гняв? Покайте се, апостол Петър, покайте се. Покайте се. Кво значи кое? Променете се. Променете се. Който е крал да престане. И сега някои ви питаха, ама нали кражбата не е смъртен грах? Тя не е смъртен грах, но кражбата води към проклятие. А пророк Захария вижда видение и ангела го пита, какво виждаш? Виждам един свитък да хвърчи. И ангела му отговаря. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще унищожи него и дърветата и сега. Какво става с тия наводнение? Аз съм сигурен, че няма къща, която да е наводнена или разрушена, ако в нея няма нещо краде. Господ ще я опази. Господ ще я опази. Но няма такава къща в България. Една сестра, скоро говорех ми так, викам, какво си работил от счетоводител? Е, химикалки, листа, не си ли си? А, листа, бележници и такива. Ма то това не е кражба, ние си го взимам. Но как си го взимате? Вие взимате бележници и листа. Он я взима штуцери и такива, и мечици. Другия взима кашкавал и сирене. Тая на Сашка, майка и пак луканка си взима и резултатите са такива. И другата страна на това проклятие е, че Господ ще порази всички лъжесвидетели. Няма да остане лъжесвидетел ненаказан. И аз съм свидетел на такива сестри, които пострадаха, които са лъжесвидетелствали пред съда, които са новородени, които са кръстени със Святия Дух, и са казали лъжи пред съда, за да може техните роднини да вземат нивата или ваза. И като вземат нивата, и те си замират. Затова, изправят ли ви пред съда девета заповед? Не лъже свидетелствай. Ама ние тия заповеди трябва да ги, онзи ден той е проповедник американеца, тия 10 заповеди няма какво да ги помним. Вие знаете ли, вика, седмата заповед коя е? Народът мълчи. Знаете ли коя е? Ето, вижда, народът не знае. Заповеди, вика, заповеди. Ами, заповеди, те си са заповеди, те си стоят. Няма да стане. И така покайте се и обърнете се, да се заличат греховете. Ето това е, обръща се, кае се,
Господ покрива своята кръв греховете ни. И тогава ще дойдат времена на прохлаждане от лицето на Господа. И така Господ прати Исуса Христа, когато небето трябваше да приеме до определено време, докато се възстанови всичко, що бе говорил Бог чрез устата на всичките свои свети пророци от века. Моисей бе казал на отците: Господ Бог ваш ще издигне вам от братите ви пророк, който като мене, не го слушайте за всичко, каквото ви кажа. И всяка душа, която не послуша такова пророка, ще бъде изтребена измежду народа. А там във Второзаконие, момент да видим, 21. Второзаконие, 18 глава. А там е записано, там където пише за окултните грехове и след това да не слушате магиоси и брачки и така нататък. И там пише, нали, че който не слуша тоя пророк, който не иска да слуша Господ Исус Христос, Бог от него ще дири сметка. И освен, че ще дири сметка, всички, които не искат да го чуят и не искат да чуят за Исус, ще бъдат изтребени. Ето го, тук е писано. И хората викат, ама в Новия Завет няма нищо страшно. Има страшно. Атеистите, безбожниците, които хулят Исус, не искат да слушат за Исус, ще бъдат изтребени. А ние слушаме нашите братя да кажат: Исус изцелява и спасява без никакви условия. Без никакви условия. Вярваш, не вярваш, Исус те спасява. Ще бъдат изтребени измежду народа си. И всички пророци, и Самуила, и след него, колкото души са говорили също, тъй предизвестиха тия дни. Вие сте синове на пророци и на завета, който Бог бе завещал на отците ви, думайки на Аврама, и в твоето семе ще бъдат благославени всички земни племена. И ние сме едно земно племе, българите, и ние сме благославени точно в това име. А Господ Исус Христос. И така трябва да се благославяме. И Исус, като Бог възкреси Исус, най-напред го прати при нас, за да ви благовестиме. Прати го, за да благовестят апостолите, че Исус е възкръснал. И ако Исус не е възкръснал, празна е нашата проповед, празна е и вашата вяра. Вие сте още в греховете си. Християни, които не вярват, че Исус е възкръснал, те са си в греховете. Те са си в греховете, може да са пастири, учители, владици, патриарси. Идва един брат от Ямбол ли беше, от Стара, не, Димитровград. И казва: брат Петре, аз имам фирма, такава погребална агенция. И питам свещеника, с който всеки ден погребаваме хора. И го питам: отец Йорги, ти вярваш ли, че тия хора, дето ние сега ги погребаваме, един ден ще възкръснат? Той: абе, Иване, ти си интелигентен човек. Как мога да вярваш? Не виж къде ги пръст. Край, стават на пръст и край. Да. Какво да кажем за отец Георги? Отец Георги, ако ме слушаш, ти си още в греховете си, така казва апостол Павел. Да, да. Който не вярва в възкресението на мъртвите, още в греховете си. Който ще да си? Патриарх, цар, Господар, не вярваш ти в възкресението, но ти си се в греховете. Ти си в греховете. Това е разликата между всички религии и християнство. Другите не вярват в възкресението. Впрочем, мюсюлманите вярват. Прераждане. Да. Едни в прераждане, други не знам какво. И сега, онзи ден, какво гледах един
Има един такъв водещ от една телевизия, ако не се лъжа, той повече гледа спортни предавания и някакви такива. И говори там за някакъв... рекламира там някаква личност и му казва на публика. Ма той в миналите си векове вика е бил още по-културен и още по... още по-не знам какво в миналите си живота. И се е преродил, сега е станал еди какъв. Ако има прераждане, няма възкресение. Ако има възкресение, не може да има прераждане. Защото апостол Павел пише в Евреите. На човека е дадено един път добре и после съд. Няма прераждане. Така пише Библията. Добре, до тук сме, трета глава. Ако има въпроси, казвайте. Имате думата да изкажете свое мнение, да питате и да кажете това. Не съм съгласен тук с теб, брат Петре, защото аз мисля, че това не е така. И така, изцелението става в името на Исуса Христа Назарянин. И тук виждате, че великият върховен апостол Петър казва: какво се взирате в нас, да не мислите, че ние го изцерихме? Какво се взирате в Осборн? Какво се взирате в Бранхам? Какво се взирате? Да не мислите, че той ги изцери. Да не мислите, Господ Исус Христос ги изцери. Въпроси имате думата. Кажи, сестра ми. Аз искам да попитам по повод за дрехите, за втората покрепа. Това е една по-близо, да чувам, че малко си. Да попитам за дрехите. Да. Сега, нали, за втората употреба, така. Обаче в семейството, нали, братчета, сестричета на близки дават малки деца, когато са малки децата, нали, да не се износват. Братчета на братчета, нали, сестричета. Да, да, искам да кажа, нали, предава ли се, ако дадеш на братовчета, да, говоря само за момчетата, нали, за момичета, за такачета, нещо, предава ли се пак, редно ли е да се дават така дрехи, да се обличат от други дечица или не? На близки, на приятели. На близки, може на приятели, да се дават на роднини. Да, на роднини. Нали, братче на братче, да. По-големия носи. По-малкия, но по-големия носи дрехи. Но въпреки всичко е добре да се помолите за тия дрехи да бъдат очистени от свете. Независимо какво е било, защото ние не знаем това братче, къде се е търкава от тия дрехи и за това да се помолим да се очиства дрехи. Но пак казвам, дори и брат и сестра да са дрехи не обличите на брата сестра. Нали? Мъжко на мъжко, женско. Бог щом го казва, той си знае защо го казва. Той знае защо го казва, нали? И затова казва, който поглежда жена по желание, знае какво ще стане от това по желание. Ще отиде в гената огня. И какво го ползва. И затова, това не значи да не гледаме сестрите, те да ни ни гледат, но да не се поглежда с похвал. Да се поглежда като гледаш сестра си, майка си. И така нататък. Също така, има хора, които, нали, може да се допре до тебе жена или некоя, но не с поход. Не с поход да се допира. Допре ли с поход, вече духа, похотливия дух, идва и почва да атакува човеците. И затова отшелниците са бегали горе по планината, зазидал се в некоя пещера, за да не вижда ни. Ни хора, ни човеци да не го изкушават. Така, кажи, брат. Бога ми прости, искам да изповядам нещо във връзка с дрехите. Да. Още не бях така във вярата преди години, преди 10-15 години. И ходех при, поне пак тогава проблеми с безсънието, ходех при врачки, баячки. И една ми вика, газът е мъртв и затова не можеш да спиш. И вика, сега ще направиш следното, ще вземеш, вика, да подариш на некоя детенце дрешка, детска дрешка. Ще купиш детска дрешка и ще подариш на детенце. И аз сега слушам бабите, и аз толкова разбирам и го направих това нещо. И обаче естествено, без не, да се продължава след това. Каква дрешка е?
Бебешка грешка. Ма не си знаел. Той е купен. Той е купен, не е употребяван. Тя е купена, тя е купена. Купена, да, чисто нова. Но, нова. Е, не се притесна. Нещо ме ново, не се притесна. Да, братка, те е и посвещава. Това е особен момент. Пак във връзка с това, за даването на дрехи, не износена, запазена дреха, която вече като е израсла, вече е става по-голям, но е малка, но са малки, но са запазени. Добро дело ли ще е да се дадат на някой? На някой, дори там, чрез, дали има такива служби. Има такива... Събират дрехи, да. И ние събираме дрехи. И ние събираме дрехи. Има ли някаква опасност за този, който дарява детето, че... Не. Да бъде... Разбирам. Да. Нема опасност за този, който дарява дрехата, да дойде някой зло, защото е дарил на някой лош човек. Нема. Па нема проблем. Кажи. Не се преди. Бойка, ела, кажи. Искам да попитам, не бива да се купуват дрехи втора употреба, така ли? Да се носят. Ние те чуваме. Ние половината носим дрехи втора употреба. И това говориме, че не се знае кой ги е носил, какви хора са ги носили. Добре е дрехите да се осветат, да се моли за тях, освети ги и се моли на тях. Амин. Аз лично. Но не взимай. Ние говорим за... Не знам дали помните, но... Парцалев се облича си като жена. Помните ли? И после имаше информация за него, че е станал обрат. Не може да се обличаш като жена. Той беше общо известен. Еме той беше, ама той се обличаше като жена. Ама той се облича и играеше жена. По екрани. Играеше жена. И са женски дрехи. То, облекал женски дрехи. Ние като говорим те хората се смеят. Да, дрехи, то няма значение. Всеко нещо има значение. Кажи и пой. Значи вредно е да си купиш дрехи втора употреба. Например, това яке ми го е дала една сестра Таня, която си я спомните, която почина. Вредно ли е да го носи? Ами, тя не е до дреха ли? На дъщеря и мисля, че тя така ми играе, че от дъщеря и. Еми, тя ти го е подарила, ако е нейна дреха и е сестра Господа, Русия. Не се притеснявай. Но пак казвам, помоли се, помоли се, освети дрехата ми го. Не бойте се. Други въпроси за дрехи, за нещо друго. Ето тук. Два са ми въпросите. Първият е за апостол Петър, до сега, нали, Исус Христос преди това е питал всеки, който иска да бъде изцелен, какво искаш от Исус? Той трябва да признае, че е Бог, нали, има такова въведение и след това той му подарява изцеление. Но тук не го виждаме това нещо. А апостол Иоанн отива директно при него и му казва, погледни. Да. Това, което имам, това ти дава. Явно тук Святия Дух е ръководил нещата, за да може този народ да види какво има апостол Петър. За да може да види какво има апостол Петър. Има много случаи, аз съм, нали, те сега 50-ти отвърват. Брахам, обаче Брахам си е бил Божи служител и е вършил Господ чудеса с него. На него Господ му е казвал, кой човек в това е болен от рак и иска да го изцели. И той отива при него и пият. Болен ли си от рак? Болен съм, излез напред. И Бог го изцеля. Господ го ръководи. Аз съм също бил ръководен за някои неща, за някои хора, между които и Димитър Шишко. Нали, сънувах съм. Тоест с корема? А? С корема? Корем. Не само корема. Болен от рак, сънувах сън, че съм ученик. И едно тяло, човешко срезано, цялото срезано, вижда всички органи. И учителя казва, болен от рак. Рак е упадал всички вътрешни органи. Стомаха, жлъчка, черен дроб, полови органи, това.
И след това взема това тяло и го занесе при един кош, а на коша пише резервни части. И аз отивам на църква и пастир Бозовайски му казва, тук една жена плаче, може да я питаме защо плаче. Сестро, защо плаче, какво става? Ами аз съм вдовица, имам един син и той умира в момента, болен, тежко болен, от твой болен, ако дойдете ще видите. И отидахме и видях. Върнали са го от Пирогов, значи той е изпищал, тя като го панала да го помогне да стане от леглото, от страхотни болки, от цялата коремлоба. Изпищава, закарали са го Пирогов и са го върнали обратно. И са му казали, ще дойде след 3 месеца, да видим какво може да направи. Те си прецелили 3 месеца и ще изрви. И когато за този човек, дали аз отивам при него и знам, че целият е обхванат от тия. Но ми се каза, нали, с тази пръчка, разбрах, че не трябва да полагам ръце. И само дигнах ръце над него и казвам, Господи, ти знаеш. Изцери го. И той почна да пищи на леглото. Огън се запали. Гора, целият гора, огън гори. И аз съм казал, аз съм забрал. После той като свидетел, брат Петър не ме пожаля и казва, гори Господи, всичко да изгори. Този човек е жив и здрав и днеска. На Булина Ригада дойде дъщеря му. След тая молитва, лекарите му беха казали да пие само течен. И майка му ни покани. Помна, че беше готвила телечко с ориси. Пиле ориси, пиле ориси. И той каза, сипи ми и на мене от ориси. Почна да си яде, оправи се и аз имах видение, че той седи и до него едно дете. Половите органи, да. Поразени, нема всичко. И детето го гледа. Обаче беше така с широки, по-широки гърди. Те се таси, си помисли, че е момче, но не видай, не мислях, да викам, сигурно си имаш момче. А той е точно такова, но е момиче. Той е с по-широки такива рамена. Този човек е жив и здрав. И днеска и е дякон в тази църква Лутерана. Ето го, открива Господ. Кога? Той ли го? Аз си го направи. Той направи всичко. Той е огън откъде е? От Петър Велев. Аз да не съм някаква пеш огън да имам. Аз само дигнах ръцете. Господи и цари го. Огън се запали. Гори! Гори! Сега е жив и здрав. Бог да го благослови. Ние се молим за неговата племенница. Естер ли? Не е Естер. Етел. Естир? Естир е дъщеря му. А Етел е племеничка. На негова, как се казва там, не на сестра, а на племеница, която няма деца в момента са в Америка. Е така, това прави Господ. Ама Той го прави. Той. Когато Той иска, аз знам, когато Той иска, че ще стане царето с Павлина Барковска. Защо? Защото Сарум Сънчо отива в нейния апартамент и там един биволски бик лети срещу мен. Обаче аз имам един толкова голем меч и когато бика дойде до мен, му забих меч тук в гърлото и той се стропори. И там паника, нали, хората събрали, Павлина умира, същата история. Разсейки по всички вътрешни органи, на стомаха, тук жълто, жълчката поразена. И когато отидах там, аз се питам, Бог ще ти цари, но обещаваш ли, че ще свидетелстваш? Пламен си помислял, пламен ми. Абе, чакай Бог да и цари ми, това па почва отзад напред, сега говори за свидетелство. Обещаваш ли, обещавам. Помолих ми си, отива на преглед, тази лаборантката казва, ама вашите изследвания бяха много лоши, сега са отлични. Кой ми цари? А то вика беше 9 часа имаха почивки. Си събрали там лаборанти, сестри и аз казах. Те бърбореха, и аз казах. Бог, сега Бог всичко замъкне. Сега очи пада Бог. Отивам при доктор Бобчев, гледа документи.
Руина, кой ти цели? Вие, доктор Бобче. Да. Какво? Аз ти? Аз ти цели? Той после и каза, че я е разрезал и я е зашил. Нищо не е пипал, нищо не е резал. Той е видел какво става. Аз ти цели? Ела у нас с мъжа ти. Тя казала, не, вие елате с вашата съпруга. И той е разказал. Руина, аз те отворих, но нищо не съм правил. Нищичко не съм. То не може. Сега няма никъде никакво образование. Всичко е честно. Не се очудва, защото моята майка е вярваща. А той го е страх да каже, доктор Бобчев, че той е вярващ, но майка му е вярваща. И Бог го прави това, за да повярва и той. И сега тук може да ни покаже сестра Поли, един лекар, който на мене много ми хареса това момче, така бърза, така си върши работата, с такъв ентузиазъм, така обича болните и се оказва, че той е наш брат. Той е християнин. И си върши работата. И така, че и други лекари има, които казват, да, не се очудвам, това е. Те виждат, че стават чудеса. Говорих с един лекар, който е хирург на хирургия в Исул. И той казва, аз съм свидетел. Има случай, той ми разкаже един такъв случай. Когато трябва да отварям тук черепа, челото, тук има много кръв. И трябва да има 3-4 банки кръв. Много кръв. И сме приготвили 3-4 банки кръв. Но за този човек една жена, майка му и коя се моли за него. И аз отварям черепа, нито капчета. Нито капчета. Направих си операция, държих този човек жив и здрав. Аз направих само операция, но какво става? Друг случай. Един доктор на директора на Балчик болницата. Той е болен от рак и аз му казвам, докторе, вие докторите искате да ви се обясни как така стават там молекулите, какво правят и той вика, не, не, не говори, аз не вярвам на медицина. Абе как не вярват тези директор на болница и не вярваш на медицина? Искам вика да ти кажа, не зависи от мене. Добре, как да не зависи? Някой си начупи крака на парчета и ти го нагласиш там, наредиш го, инфицираш го, заздраве му човека и той тръгва да ходи. А вика, тръгва да ходи, ама аз ли правя костичките да зарастат? Аз ли го правя? А той Господ го е направил тия кости да зарастат. И казва, оперирах двама професори от университета. Първият апандесит, оперирах го, операцията е точна, той излиза от болницата, връща се, носи ми една бутилка уиски, една кутия бомбони и един букет цветя. Докторе, благодаря ти, ти се погрижи за мен, благодаря и на тебе, аз съм жив и здрав. Прибира се, вика, вкъщи, пада на прага и умира. Пада на прага и умира. Като го правят аутопция, оказва се, че едно тромче е заседнало там на клапата на сърцето и до там. Карат, вика професор Христо Бояджиев. Аз пък го познавам, Христо Бояджиев. Нали, той е, може би, 4 години по-голем от мен. Карат го с пукана панеси, перитонит. Разрезах го, извадих му всичката карантия в една тепсия. И казвам там на сестрите и на лекар. Мийте, дайте сапуни вода, дайте да мием тук, но когато мием си мисля, от това човек няма да стане, ама ние да си изпълним нашите задължения като лекар. Наредихме му, вика, карантията, прямо за всичко. И сега Христо Бояджиев е жив и здрав. Ама вика, знаеш ли защо е жив и здрав? Защото жена му, Мария Бояджиева, докато ти си оперирал, тя е била в салона там и е била на колене и се е молила. А, така ли? Е, така ли.
Понеже аз знам, нали, аз този случай го знам, ама той ми го казва. Потвърждава се от един и от други. Така че, когато има проблем, или имате операция или нещо, или ваш родил, на кое не, викайте Господи, хвани ръцете на докторите. Ти си, който може да оперираш. И ние знаем от писанията, не може да отхвърлим медицината. Както някои крайни братя казват, ние не признаваме медицина. Не може да не я. Не може, защото тия хора затова са учили помагата и Библията има много стихови, където казва. Между другото един стих казва, който не иска да слуша Божиите наставления, Бог го предава в ръцете на лекари. А друг стих казва там, Сико, преди да си се разболей, вземи мерки. Вземи мерки за здравето си. Преди да се разболее, вземи мерки за здравето. И аз чета сега, Дерек Прейс казва, аз не взимах мерки и бех толкова изтощен, че вече не може да хода. И напуснах това пастирската служба в Лондон, защото Господ ми казва един път, втори път, вземи мерки. Вземи мерки за здравето си. Но ние казваме, Господ ще ми опази, Господ ще ми помогне. Е да, верно, Той ни помага. Така е. Но всеки човек да си вземе мерки за здравето си. Нашият народ е болен, защото не изпълнява Божите заповеди. Една от Божите заповеди на 6 дни, един ден да почиваш. А тоя ден, вместо да почиваш, ти отиваш на вилата и почваш да копаш и се изкриваш от работа. Или вършиш нещо друго. Или правиш прозорче, или изидаш, или нещо точно в деня, когато трябва да почиваш. А Бог иска. Един ден, аз знам, когато бех дете, толкова камарци, докато не е пуснала църква и не е дръннала камбаната, че е свършила църквата, всички магазини, кафенета, кръчми, всичко е затворено. Всичко беше затворено, аз го знам това. И сега една журналистка, я слушам по телевизията, казва, отидахме в Швейцария, тия швейцарци, абе как живеят тия швейцарци, бе? Те в кой век, бе? 19 век не живеят. Абе отиваме в неделя и няма откъде да си купим едно кафе или една кола. Всичко е затворено в неделя. До обед всичко е затворено. Италия също така. Германията също. Защо е затворено? Защото целият народ е църква. И Швейцария ще благодейства. А българите къде сме в неделя? Денонощно. Спиме до обед. Вместо да отидеме на църква. Добре. Какво аз това е въпрос? Искам да попитам за... Имам... Това е малко по-страничен въпрос за хомеопатията. Да. Преди да повярвам, беше преди 7 години. Аз съм пил и детето ми тогава, сина ми беше по-малък и боледуваше. И имах и личен хомеопат. На месец му плащах, мисля, че 50 лева беше, само за да ни е личен хомеопат, да ни казва какво да пием. Да пи да го загубиш. Тогава не вярвах. Въпросът ми е следния. Нещо много интересно се получи, което се подвежда по хомеопатия. Сега съм убеден, че е крайно окултно. Да. Защото впоследствие се оказа, че този е окултист на хомеопат. Да. Въпреки, че говореше нали, за едни икони, за вяра, за този светец, за ония светец и Петър Дънов от него вкарваше. Да. Но аз тогава не бях нали, както до сега. Въобще сред такава общност като вас, да общувам с вярващи. Та следното нещо се получи, детето се разболява, примерно сина ми беше, да речеме, не помня точно, сега ще ви излъжа конкретно, но да речеме гърлото. И идва хомеопата, ето това лекарство му давай. И наистина се оправяше от това лекарство. Малко по-късно обаче, примерно, нещо друго се обади. И така всъщност,
той се оправяше, че нещо друго. И ние правихме връзката, че това нещо е един вид, то да не може би си се преместваш. Той се разхожда от едното место на друго. Да, е, и, но всъщност той това, което казваше, ето излекувахме. Но това, че другото се обади, нали не е... Пак ще лекува. Не е от... не съм аз виновен, нали, нали не е хомеопатията, но това е детската градина и така нататък. Зарази. Та много е странно как така, всъщност, че това нещо като се пие и се излекува едното, пък после другото, това нещо ми е малко странно. Аз съм наясно, че това е изкъщено. Това, което... Защо има положително действие? Да, защо има положително действие, което подвежда човека и си кажа, а, ето, и вече тръгваш по него. Това ще има нещо. Има резултат, защото е с багетите. Намират вода, намират съкровища. Да. Ама кой го намира? И да. После, да. Тук бехме в... къде беше тук? След Божурище, едно от семейство... Херакол. Херакол, те са там към Сливница. Да, как иде, да, две момчета, но 18-20, едното е 18, другото на 20 и двете са демонизирани. И това, нали, майката вярваща, кръстена, новородена, не знам това, 50-на, бащата вярваща. От дума на дума говорихме, говорихме нищо. И накрая вече ние се тръгваме и казах, питам бащата. Ами вие нещо да не се занимавате с багети да търсите вода и така. А, не, обаче един е син ми. Ма таткове, как не бе, багетите са в мазетове. Багетите са в мазетове. Е, викам, оттам са проблемите на децата. Там са проблемите. Отрекоха се, молихме се, минаха 20 години, после пак се обадиха, пак има проблем. Викам, пак си вземал багети. Защото хората си виждат нищо. Ама ставаме, ето, минаваме и намираме вода. Знам, няма да знае къде има вода. Вие какво мислите, че той не знае? Но един на такъв... Те как се казва? Имат някакво име специално тия с багетите, които от Варна. Лозоходи, лозоходи. Да? Казват му лозоход. Лозоход, да, лозоходи, лозо и пъч. Вика, не може да му убедиш, дойде от Варна и ми доказва, че Исак така намирал кладенци, че Яков така намирал кладенци. Викам, къде го пише, коя Библия? Моята Библия не пише Исак и Яков да се търсили лозоходи и пъч. Но се обади след един месец и вика, брат Петър, моли се за мен. Защо? Паднах в един кладенец и си чупих и двете ръце. И сега не мога да правя, да откривам вода. Не мога да откривам вода. Защото ти говоря, че ти усмирняваш хората и натоварваш хората. Те ти плащат за тази работа. Но когато го правиш това, нали, Янко на Боремира, Войче, идва при нас и казва, брат Петре, някаква страшна мъка и страшен товар чувствам върху мен. Все едно вика, като че ли някакъв вагон има над главата. А аз знам, че той работи геолог. Викам, Янко, ти си геолог, нали да, ами там с лозовите пърчки нещо, да не би да търсиш вода. Е да, ама то това си от Бога. Къде пише от Бога, че с лозовите пъчки се намират. Викам, можеш ли да се откажеш и да обещаваш пред църквата, че повече няма да търсиш вода с лозови пъчки? Не мога. А защо не можеш? Защото ходиш по... тука по вилите на големците, викам, и търсиш вода и те ти плащат за тази. Е, за това е. Еми, не мога да ти помогна. Ще си носиш вагон. Носи си вагон. И той... седе до край на края, вика, ама ако се откажеш, ще ме освободи ли го? Ако се откажеш, ще те освободи. Иска да прави търговия. Търговия. Отказвам се. Молихте си за него и той. Абе, панна в окома ми. Ще не става вика панна, бе, за един миг. Панна. И върви с мене, ми изпрати до дома, до втори чот пред вратата. Дето с тебе спираме, там си говорим. И викам,
Помни какво си казал. Обеща, че повече няма да пипаш пръчки и тия електроди. Обеща. И си тръгвам. Ай, чао. Обръщам се и вече пред вратата и Янко вика. Чакай, стой, стой! Какво бе, Янко? Абе, ела тук, отивам. Какво бе? Абе, говори ми, бе. А как ти говори? Ми така, бе, говори ми тук на охот. Какво ти каза? Ти се отказа от мене и сега ще искаш да намираш вода, ама никъде няма да намериш. Викам, отричаш ли? Отричам се до тук. Славен, да. Кажи. Друзья. Кажи, кажи. Ели, казвай бе. Не може да ярва. А, не може. Ама не е Вико, тя може да е права, не я осъждай, защото тя пита. Ама тя не казва, че не е готова. Тя пита дали е готов да се яви пред Бога. А ти защо ти казва? А не е готов ли си да умреш? Не, защото му казва. Си готов ли си да умреш? Да, но съм не умреш и тиш при Бога. Не знам, аз мисля, че тя го пита си, сега си Бог. Ако се виж пред Бога, го топи. Не, ти му казвам, че ти искаш да им живееш. Ти почне да искаш да им живееш. Нещо. Той да каже, искам, разбира се. Да не казва, не искам. Кажи на баща, сега искам да живея. Ще живея и живее, няма да умирам. Сърцето му. А няма да умреме. Вижте сега, някой път, ето така, ние не се усещаме. Идва дявола с нас рутина, или близък, или съсед. Искаш ли да, ти искаш ли да умреш? И като кажеш искам, ще умреш. А какво трябва да направиш? Няма да умра, но ще живее и ще прославя делата Господа. Обаждат ми се по телефона от Стара Загора, от една църква там, Динко, и вика, брат Петре, имам откровение за тебе. Че ти ще си преминеш така лекичко, че изобщо няма да усетиш, че умираш. Викам, Динко, няма да стане. Защо? Защото няма да умра, ще живее и ще разказвам делата Господа. Това беше миналото. И аз ако кажа, ами добре, що ме толкова лесно, еми па, айде, Господи, прибирам. И той ще те прибере. Ама няма да те прибере Господ. Аз ще те прибере оне, който си му поверил. Затова, никакъв случай не се съгласявайте. Няма да умра, ще живея. Когато дойде Господ и ти каже, не ще бъде с мен, брая, заповядай, тръгвай, тогава и да кажеш, няма да умирам, няма как да стана. Ще си заминеш. Но такива врачки, гледачки, ще умреш след една година. Така ще стане. На моя първа братовчетка мъжей. Бог го изцери от страхотен инфаркт. От към гърба, сърцето вече се пръснало и лекарите казаха, до сутринта няма да оживее. И жена му идва с мене, отидахме на Бачо Киро, една дрешка. Зарев, пастир Зарев, сега го плю от пастир Зарев, обаче аз съм свидетел на няколко такива. Той ги помаза, занесоха дрешката, помолихме се, той помаза дрешката. Служи отдолу под гърба му, Иван стана сутринта. Стана, това е големо чудо в неговия живот. Но, това беше по време на комунизъм. Но, среща един астролог и астроложка май и му каза, ти си помазан от Бога, но ти ще влезеш в 21 век, но няма да живееш в него. И той чака 21 век да дойде. И точно на нова година, в новия 21 век, Иван пада и умира. Той се е съгласил с това. И после жена му ми каза, братовчетка ми това за Иван. Ама викам, как може да го вярвате? Ама то се изпълни век. Ама какво като се изпълни век? Нема да ги вярвате тия магиосници и астролози. Махай се от тука. Не го вярвай. Сега баба ти иска да говори с тебе. Не искам да говоря с баба ми. Баба ми
Не може да говориш. Брат Христо казва. И цял говори за хромия, как се започна в главата. За хромия човек, който да, Бог го изцели да, чрез апостолите. И цял народ го видя да ходи и хвали Бога за хромия. И познаха, че беше оня, който седеше при красна връста на храбра за милостина. И изпълниха се с ужас и почуда това, що бе случило с него. И понеже се не знам, се не отделяш от хътрия на те. Цял народ ужасен се стече при тях в притвор. Значи те го видяха. Да, те те притеснява. Петър, ти каза, кога го мислим да го кажем, да не... Да, да, да. Ти си мисля сега. Тук не пише, че са повярвали, ама аз си мисля, че тия хората са повярвали. Така аз си мисля. Защото те са ужасили от това чудо. Аз, нали, ти казах, че ти давах... Да, бе, ти искам да го убедиш, че чудесата... Има един... Не, вярата, словото. Обаче има някаква вяра, която е от чудесата, от не аз го казвам, а стиховете, но няма да заряда да се пресъбрам. Седне с девамата себе си. Ама Исус казва, толкова много чудеса ви показвах. Да. За кое от тях искате да ме убиете с камъра? Да. Тия хора повярваха. Да, еми те видяха и, царението на този слепородение, на от 38 години болен. На прегърваната жена, там хваната от немощен дух, възкресението на Лазар, възкресението на дъщерята на Ир, възкресението на сина на Найската вдовица. Повярваха ли? Не повярваха. Напротив, ожесточиха се и търсиха Лазар да го убият. За това, че Исус го е възкресил. Ожесточиха се. И аз съм свидетел, понеже аз съм свидетел и го казвам и няма що да го крием и тия работа. Когато Иво, 7 годишното дете, няма, не можеш да каже една дума, проговори в Конгрешанската църква, пастирите наредиха повече да не стъпвам тая църква. Когато Сашка прогледна в 50-ната църква, 50-ните пастири ми забраниха да ходя в 50-та. Знаете ли защо ми забрали? Защото съм казал, че Дева Мария е Богородица. А каква е? Исус Бог ли е? Исус Бог ли е? Бог е. Да, и била небесна царица. Добре, Исус цар ли е? Майката на цара, как се казва? Царица. Е, ко се плашите от тия думи? Страх ги е да наречат майката на Исус Богородица. И в събота някаква жена ми пърли книгата Изцеление чрез вяра. Нали? И ми писала там, ти проповядваш четири единен Бог. Отец, Син, Святи Дух и Дева Мария. Аз казах ли ви, че Дева Мария е богиня? Чули ли сте ми да казвам, че е богиня? Но не може да я отричаш, тя е родила Господ на силите. И искаме да я изравним. И съм свидетел, нека ме чуе Хазар Басан. Поканил някакви шведи там, Ул Пекман беше май, и в неговата църква на всеки стол беше написал е такива картони с такива букви. Ели Исус, Ели Мария. Ели Исус на всеки стол, Ели Мария. Ние отидахме една група там и викам, аз тука няма да седна на такъв стол. И те си тръгнахме си и си излезли. Нема Исус или Мария. Мария си, Мария, Исус е Исус. Как може Мария да я махнем сега и да я изтриме от Библията Мария? Защо? Защо да изтрим? Защото евреите не я приемате. Като не я приемат евреите, аз я приемам. Пречи на лукавия. Пречи. Пречи на лукавия, пречи на масони, пречи на комунисти, пречи. И те сега искат да я махнат. Нема да я махнете. Нема. Ще я видите да свети като звезда там на небето. Когато отидем, ще видите разликата между Мария и тия, дето казват тя като нас. Ще видят те дали е като тях. Единствената жена на планетата живяла през тия 6000 или колко години. Единствената жена. 7000 години, която Господ е избра, за да се роди нейния син. И ние сега тя е като нас, друг път е като вас. Ще видим Петър. Не само да свърша. Два чуда, извинявам.
това чудо също накара хората да се замислят. Да се замислят. Ама това, защо се ужасяват? Те са Божи народ. Това е, мисля, че вид вяра. Ти сам казваш, че когато изцелено това голямото момченце, което... как беше това момчето в Нямото? Да. Църквата се е напълнила там. Църквата се е напълнила, ама пастирите повярваха. Абе, пастирите ги остави. Ко да ги остави? Повярваха. Това се единица, народът трябва да повярва. А пастирите се берат тялове, защото аз им казвам и сега казвам. Майор Николов от Държавна сигурност ми казва, ние нямаме нищо против теб да се молиш за болни. Стига болните да оздравяват. Това е човек от Държавна сигурност, който не вярва Бог. Обаче пастирите, твоите братя, протестират срещу теб и са пратили писмо до Пето районо и оттам до комитета, и комитета ни нарежда ние да ти забраним. Е, тия пастири ще застанат пред Бога и Бог ще го изкара този агент на Държавна. Не агент, той си е служител. Той офицер от Държавна сигурност ще попита пастири. Той човек каза, че няма нищо против. Вие защо имате против? Вие защо имахте против и царението на Бога? Защото мисля, че ще защо? Защото мислеха, че техните пасоми, те ги наричат пасоми, ще дойдат, че тръгнат по мене и няма да им снасят десятък. Това е цялата работа. Фарисейска работа. Това е проблем. За чудесата нещо. Да, кажи. Ами, нали Исус Христос каза, дойдохме на меч, да, разделени. Разделя. Чудото прави това, разделя едните от другите. Тие, които ще се спасяват, другите, които ще за корабе. Които ще за корабе. Това... Точно така става. Другия се за корабе. И за това аз съм, пак ви казвам, пак за Илия Милано. Чета книгата му Четвъртия мъж. Тия описание, където по Русия е бил, има помазание в тази книга. Усещам, че това е истина. Тия хора са били изцелени. Но резултата на Тони, понеже повярва на човека и каза, че човека ще изцели дъщеря му, и той си замини дъщеря му. Същото и с мен. Петър Велес ще ми изцели. Не мога да ти изцеля. Аз не изцелявам. Не се заблуждай. Аз не мога да изцеля хрема, камоли, рак и тумори, но Бог е изцелял. Но аз правя това, което Господ каза. Полагам ръце, помазвам с масло и Божия дух върши изцелението. А това, което ние, и защо Господ каза, когато изцелите болен, прокажа, очистите прокажа, възкресите мъртви, тогава казвай, ние сме едни негодни слуги на Господ. Толкова. Ние сме едни негодни слуги, а не сме велики евангелизатори, велики проповедници, велики не знам какви. Какво велики човеци е такива, малко те натисне един микроб и почва да кикаш и се чуеш къде се скриш. Нещо да, това за ужасяването. Ами, ужасих се, защото видяха, че се приближи към тях Царството Небесно. И осъзнаха, че са грешни. И вече избора е или да се предадат на Божията воля или и да влязат в Царството. Да, или да се дръпнат и да не искат да са там, защото... Но имаше нещо, защо се ужасиха. Освен това, защото брат Христо, тия хора са викали разпни го. Тия хора са виновни и са се чувствали виновни. А разпни го, пусни ни Варава. И сега се оказва, че той, който те са разпънали и са викали разпни го, върши тия чудеса. И затова се ужасиха за себе си, защото те разбрах какво са направили. И какво да правим? И попитаха апостол Петър. Всеки да се покае и да се кръсти и тогава ще му се простат греховете. И затова той му обяснява, аз знам, че вие го направите и вашите началници от незнание, от неразбиране. И представащи си, нали, ти брат Христо и аз да сме викали,
Разни, брат Иволи, брат Панталей, да викаме и разнете ги тия двамата, разнете ги! И после тия двамата Господ ни показва, че ще ни съдат нас с тебе и какво, ще се ужасиме, разбира се. И ще се покаяме. Те разбраха, ние ще се покаяме, ама като се покаяме, ще разберем. Докато се покаяме, те разбраха, че този, когато убиха и Пилат искаше, когато Пилат искаше да го пусне, те го убиха и викаха разтри го, че той е същия, когато те викаха разтри го, сега ще ги съди. Той ще ги съди. Нали? Той не е друг. Не е апостол Петър. Исус от Назарет, той ще ги съди. Добре, да се молим и закъсняваме, както винаги. Да се помолим за баба Атанаска, да се помолим за... Гасне много така изтемочени. И за Мирослав Гродяк. Да, Мирослав и Слобода. За ставата там. Да. Мирослав се обади, благодари за това, че се молим за него. Има леко образование на коста, което образование представлява течност. Некаква течност, която е събрана на... Ставата си вода. Ние се молим тази течност да се измете, да се махне оттам, Господ да го изцери. Тончо и Николай Колеви, духовно, здравословни, натурални благословения. Тончо, учител по музика, нали? Брати и сестри, молете се за Георги, за покаяни и за Павел, психично болен сестра в Господа. За сестра Розалия Томати, правилно зарастване на чупенето, питайте сестра Розалия, дали този, тя ми каза, че е ходила на някакъв такъв масажист, дали този масажист не е окултист и дали не е започнал някакви чакри и кундалини там да предизвика и поради тая причина може да се, ако го е направила, да бяга от него. Така, не, само те. Много по-добре. Не, това не, това не. Това не, брат Петър, не. Само отпред. А, само отпред, това. Да. И що даваш такива листа? Да се помолитме за мен, за пълно и царени. Бодел ми си и за разхлапането ми. За Мария, за нейното изцеление. И Мария. Некоя Мария, тя си я предлага, Господ ти знае. Други има ли? Да, значи... А, извинявай. Това е една дрека на Кирил. На много Кирил. Е болен. Гнойна ангина. Не, гнойна ангина. Добре. Болки в гърлото, слава на Бога, поне свалихме температурата от 39-40. Ма тя е полезна високо. И... Е, не, ма 40 не може да стоиш и с 39. Но просто са страхотни налепи. Добре. Да се помолим за изцеление. Да. Той е млад и... човек, Господ да бъде сили. Да. И амин. Господ да реши проблемите ми. Амин. Става цеския, кажи. Амин. Да, добър. Кажи. Да се помолим за Цони, за сина ми, защото тя тръгна на църква и казва, че имунитета му е силен. Гори му кръста и корема. Кръста и корема. Обаче му е неудобно да си вземе болнични, защото преди една седмица беше и сега му е неудобно да отиде с болки там. Има две неща. Когато боли едновременно кръста и корема. Или бъбреци, или панкреас. Да отида на лекар да се провери докато е време. Когато болят и двете страни. Да отиде, защото може да има камък във бъбрека, може да закъса, а той ще вземе нещо, ще пие там някой, нали, за очистване или песеченки, но ще се молиме за него. Но добре е да се направи проверка. Добре е да се изправи. Чакай, тук не виждам. Да, да, да. Която е
Има хора, които вярват повече от 50. В Адвентната църква има вярващи, които, макар че ние им казваме те заблудени, пазят съботата, но си има вярващи хора. Искрени, така и тя. Може да е православна, може да е, но да повярва, че Исус може да изцели. Ние ще се молим за нея, но един мирен договор. Имате ли мирен? А, така. Умирният договор да се отрича и да вика: Господи и цари, Господи и цари, искам и една тахни да ви кажа за високото кръв. Мера си кръвното на ред, нали, онзи ден, и 180. И викам, няма да взимам капче. Коленичах и викам: Господи, ти си по-голем от това кръвно ляго. Да, моля ти се, свали го това кръвно. Помолих се 5 минути, отидах в Армейно и 160. Може ли Господ да сваля кръвно? Може ли? Може. Добре, ще се молим. Бойка директно казва и какво. Бъбреците ли? От ти говориш, говориш и нищо не мога да чуя. Да, видиш, че не се развие. Еми, аде, казвай. Все отдавна бяха казани за учителките. Така, учителките в България говорят и нищо не казват. Давай, кажи сега, кажи, кажи. Нужна е за една петасимина, която е болна от рак. От рак? Вярва ли? На стомаха и на сейки. Вярва ли? Вярва. Предполагаш. Що, вярва добре. Член ли на партия? Не. На коя? Не мога да ти кажа. На коя съм е била? Не, не мога да ти кажа, но е била в Евангелска църква и след това е отишла в Православната църква. Няма значение. Православна, Евангелска, у нас няма значение. Добре. И за мен искам, защото имам проблеми и аз гинекологични, и урологични и така. Добре. Да се изправи. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за това слово, което е дошло до нас, за да знаеме и да не се заблуждаваме, че божествените изцеления ги вършат човеците. Че изцелението става само в името на Исуса Христа Назарянина под действието на Божия Дух. Амин. Затова ние те молим за тези бележки. Господи, изцели тия хора, изцели бащата на Ели, изцели и самата Ели, изцели и сега сестра Бойка, изцели бъбреците, изцели гинекологично, ако има някакво възпаление. Молиме те, Господи, за Колеви, Тончо и Николай, разреши проблемите. Молиме те, Господи, погледни милостиво на тия души. Молиме те за Георги, за покаяние и за Павел, който има психични проблеми. Молиме те, води Павел към спасително покаяние, за да може тия демони, които го атакуват, а и родителите да разберат, че това психично разстройство е присъствие на демон и ако са вършили окултни грехове, да се покаят, да се отречат. Молиме те, Господи, за този син, дрехите му да ги осветиш и когато бъде облечен, да се вразуми, да се свести, да се опомни. Господи, отклонил се като блудния син. И ние те молиме да се опомни и да се върне при родителите, за да не попадне под проклятие. Защото допреждаваш Души Святи, че уния християни, които се отклоняват, отклоняват се за погибел, да не бъде с него това, но той да се върне обратно и да бъде спасена душата му и изцелено тяло.
Молиме те за Кирил, сина на сестра Иоанна и цари го от ангината. И цари го този демон на грип или ангина в името на Исус да напусне духа, душата и тялото му. И Кирил да бъде и царен за Божия слава. Господи, и цари го, и помилвай го, слава да бъде името ти. Молиме те сега, мини, от глава на глава, Душе Святи, с силата на изцарението в името на Исуса Христа Назарянин. И изцарявай, и премахвай главоболия, и изцарявай очи, и изцарявай уши, и изцарявай ръце, и изцарявай крака, изцарявай бели дробове, изцарявай черни дробове, изцарявай жлъчки, изцарявай генетали, изцарявай панкреаси, изцарявай черва, изцарявай стомаси. Алилуя! Алилуя! Изцарявай, Господи, слава Тебе! Молиме Те, Господи, стопявай и унищожавай туморни, маслени и ракови образования по телата на Твоя народ. Молиме Те, изцарявай, Господи, кости и стави, изцарявай колена, изцарявай стъпала, здравей пръсти, слава да бъде на името ти, действай, Души Святи, и царявай Твоя народ. И царявай и от психични заболявания, и царявай от душевни заболявания. Молиме Те, Господи, за ония, които са по болничните легла, там където са, посети ги. Молиме Те за сестра Петка. И царя и промисли да си намери апартамент в България, в София. Молиме Те, сестра Розалия и Кристина, развържи Кристина от този дявол, който измъчва, съвършено и освободи. Молиме Те за сестра Розалия и цари крака и бързо. Ето тя е тръгнала вече с бастон, но те молиме за пълно и царени. Молиме Те за Атанаска, която е в покаяно състояние. Господи, промисли за нея, стигни от леглото, подари, Господи, сън, видени, откровени, искрено покаяни. Ние Ти благодарим за това, че Ти даде сили да изповяда Твоя грех. Ако има и други неща да изповяда, сила и дай, Господи, за да бъде изцелена. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи, молим Те. Бъди милостив към нас и към нашите брати и сестри, пръснати по целия свят. Там, където са, които са болни и цари ги, които са се отклонили, върни ги, които са се отчаяли, утеши ги, които са болни и цари ги, които са погинали, спаси ги. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, Господи на силите. Слава, чест и поклон на святото Ти име, Свята Тройце. Сега желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците
и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплати от Духа Свети и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и праще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господа, живоговорящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, смили се за сестра Гинка и за нейните внуци Димитър и Божидар, помилвай ги, благослови. Молиме те за сестра Цецка, молиме те за Антуанет, който има болки в коремната област и в кръста. Не знаем какво е, но ти знаеш. Докосни се, Душе Святи, до тялото на Антуанет и цари го съвършен. Молиме те и за други брати и сестри, които са тук между нас. Молиме те за тази сестра, която има проблем с коляното и цари коляното. И цари и премахни болката. Молиме те отново за нашия брат Мирослав в Германия. Амин. Стопи това образуване на течност в коста му, Господи, или в ставата му и премахни това събиране на течности, за да не го режат лекарите, Господи, но да бъде изцерен в Твоето име. Амин. Слава да бъде на името. Изповед, че правим. Искате ли? Добре. Повтаряйте. Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам моите родители. Обичам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. Моля те да им простиш греховете. Моля те да им простиш греховете им. Ако съм попаднал под проклятие. Ако съм попаднал под проклятие. Или под клетва. Или под клетва. Поради грехове на мои роднини. Поради грехове на мои роднини. Или поради мои грехове. Или поради мои грехове. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. И замени го с благословение. И замени го с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничество. Магиосничество. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи.
Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Син Божий ще унищожи делата на дявола. Син Божий ще унищожи делата на дявола. Дойди, Сине Божий. Дойди, Сине Божий. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в България. И унищожи делата на дявола в България. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на антихриста. От духа на антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките ми лъжливи учители. И от всичките ми лъжливи учители. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. С Твоята свята Майка Богородица. С Твоята свята Майка Богородица. С Твоите върховни апостоли. С Твоите върховни апостоли. И от века угодилите Ти свети. И от века угодилите Ти свети. И затова Те приемам. И затова Те приемам. Мой личен Господ и Спасител. За Мой личен Господ и Спасител. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. Те моля. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всякаква демонична връзка. От всякаква демонична връзка. И от всякакво демонично влияние. И от всякакво демонично влияние. Върху мен и семейството. Върху мен и семейството ми. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря Ти, че ме приемаш. Благодаря Ти, че ме приемаш. Амин. Амин. Предлагам, че Господ се чува. Господи, молим Ти, здрави Ваня Устърдио. Да. Ама, ето, апостол Павел не се го клапета, не се го един час. Каза, чувай Устърдио, че сега го точно. Каза и брат. Първо, само пак да по... Уважаеми брати си, моля Ви за внимание малко. Върху песнарките, тук е брат Иво, не говоря за гърба, но той предложи, има отче наш така, както трябва да се казва. Вземете си го, прочетете дома, защото има някои думи, разногласие. Разбрали сме се тук да го казваме така. Твоето... Да, ме обръчно ти ми слушат друго. Твоята моя. Твоя. Защото... Може да се чудят древолия, ама... Аз да ви кажа, пък вие както искате. Аз да кажа, па вие както искате. В този дух, когато казваме общо молитвите, тия двете и символ вера, не е нужно да крещим. Важно е в сърцето какво се слуша. Кайма и думите, които излизат да се внимава. Защото крещението най-много да смутим. Некои не годуват, че казваме символа на вярата, духа, света го, нещо да казваме светия дух. Светия дух. Но е носо. Не е важно и другото става, не се притеснайте за тия работи, за тия празници, че един е му казал Светия Дух, па другия Дух. Така е, нашите предци така са го казвали. Не, не как са го казвали. Добре, не, нека да не се казва. Добре. Значи, когато се молеше за всички нас, Свети Душе, ела изцелявай, както и в събота, и сега чувствам глава, имам нужда от изцеление, така си ми смажа. Благодаря на Бога. Павел, не знам кой е той Павел. Лампа, брат Петре, все едно, с едно стъпо така. Обаче кружката не е вред, не свети, нещо като изгоря, нещо. Не мога да видя добре, но не се. Кой е това? За Павел. Павел. В началото. Тук отбележи. Павел. Билечки. Павел. Са мои брат.
Прекъсната е връзка. А, вашия пар. Да, да. Брат, брат, не. Брат. Да, брат. Ще се молим за него и продължавам. Да свети лампата. Как? За Кирил. Една суровачка се мърна на ръка. По никое време суровачка. Народа казва, че да даде и суровачката. Тия данъчните нещо. Нали така приказки. Ама децата суровачката благословени. Значи, да вярвам. Това виждам, това казвам. Брат, да, как се казваше тази възрастна жена? Атанаска. Атанаска. Мисля, че за нея. Атанаска, виждам, купи сено и чувам сено, сено, сено. Купи сено. И сено, сено, сено. Е, то се знае. Приказки е вънема. Плодове. Господ иска, давайте плод. За брат Миро. Докато това дълго време така съм гледал, не се можеше нищо изземе. Накрая се мерна, брат Петре, като тромпета, но то си е тръба. Не вижах дали да има отгоре това, но тръба ми е накрая. Месингова тръба от духов оркестър. И това е другото, именно тук, ама не е много ясно, спирам се тук. За Миро, аз мисля, че за Миро ми се дали тая нощ, това все една, аз се молих с нощи, Господи Миро, за обратна операция, за да му ни правят и сърмам сън. Че съм некъде в чужбина с панталей, двамата, и там има определено место, където са събрали от Божия църква християни. И идва там брат Борис, той е покойно, нали брат Борис Игнатов. И казва, трябва на теб да ти бием една инжекция в десния крак. Вика, дихни си панталона, и аз си дигнах панталона. Тук, като очаквам, че ми бият инжекция. Обаче той носи една бормашина с една бургия 6 мм. И насочи тук към коляното и вика, не съм съгласен, махай се с тази бургия, това не е инжекция. Махай се и той се маха. Мисля, понеже той се може за него да се отнася. Да не, повярвам. Дали да го пробиват там, да махат това образование. И така го казвам, дано за него се моля, нали, Господ да се смири от него. Затова тази операция не мога да му кажа, не си прави операция. Той трябва да реши. А той има опитност, лекарите са му казали операция, химиотерапия, лъчетерапия. Той като чака да бе, какви са тия операция и Господ го изцерява. Има ли проблеми с стомаха? Добре. Сега той има тая опитност, сега пък е на коста. Изпитание? Изпитание. Аз това имах оня ден в Суда. За него търпение и молитва. Търпение и молитва. И ти имаш ли? Може ли да, не за него, да се помолиш и за мен, защото и на мен ми предлагат да влизам, да вляза в болница и да... Това е коляно. Не коляно. А какво? Не, за гинекологична операция. А, да ли се молихме сега? Да, може. Молихме се за баба си и това. Когато тук накрая говореше с тебе тя, значи виждам един скелет, а книгите и тропат непрекъснато и фърчи прах от тях. Разберете ми с тия книги, разберете ми. Трупате тия книги и носат проклетия, разберете ми. Който не чуе. Така, за... Казвам ви, извинявай, едно момченце. Съжалявам, че трябва да го кажа. По голема и малка нужда, 16 годишче не може да отиде ни по едното, ни по другото. Не може да отиде или като почне след 5 минути. Не може да ходи на училище. Отидахме в дома. Библиотеката пълна с такива. Там право, не знам какви. Веднага всичко събра бащата на двата, кой ги изсвърли. Веднага, на другия ден детето е здраво. А той човек, нали, айде, не е толкова просветен, ама
Ние сме християни по 50 години ходим цели да и една книга ни е страх да извали, в която пише хули против Господ Исус. В която има хули против Исус. Ели има изобачено писание. Добре, давай. Така, за Тончо, който е учител по музика, аз го казах на сестрата. Виждам едно кречетало, обаче не се върти кречеталото. Може би е само предупреждение. Абе, виж го, Тончо е там в хвалението на 50-та църква. Мисля, че е завършен консерватория. И сега иска да става директор на училище. Защо трябва да става директор на училище? Да се стои там учител по музика. Абе, иска да става директор. Като стане директор, ще се обвърже с политици. Ще го вържат там, в министерството и ще се заплете. За какво му е да става директор? И тази сестра, всеко събрание, Тончо. Ние да се молим. Тончо го няма да... Да дойде Тончо тук, той си ходи на Бачо Киро. Там да се моли за Бачо Киро църквата. За Йоана. Значи виждам един комбайн до нивата. Готов да влезе в нивата, да почне движение. Те събира билто. За бележките. Виждам един щъркел, който е кацнал на земята. Сега ще вземе бележките и ще ги занесе където трябва. Човек с психични отклонения. Виждам един будилник с бял циферблат и часа показва 9 без 3 минути. Много време има за него, Господа го разсвържи и освободи. За Кирил. Виждам едно цвете, подобно на маргарита. Обаче е по-малко. Бяло такова, с жълтичко в средата. Точно като маргаритата, но по-малко. Така, за изцерение на различни болести. Виждам лекар, мъж в бяла престилка и е сложил, имат лекарите уши, нос, гърло, един инструмент като огледало с една дупка по средата. И този лекар има такъв инструмент на главата си. Той проверява сърцата ли, има ли вяра. Имаме ли вяра? И който вяра, получава изцеление. За Атанаска. Значи виждам един стар обелен ключ, обикновен, в какъвто на село има едни такива врати, дървени на оградите, които се заключват обикновено или вътре в къщите. На самите старите врати има и такива обикновени ключове. Е такъв ключ виждам, но доста изтъркан и обелен. Това е добре. Ключът е... Да, но да се отключи. Да се отвори сърцето. Амин. Така, за Димитър и Божидар. Виждам една стара кола от началото на 20 век с манивел. Това виждам. Димитър и Божидар имат стари разправи и някакви, от които трябва да се имат някакви стари отношения с някакви приятели, роднини, братя, всеки да се помири с брат си. Трябва да се помират. Ако някой им е направил нещо лошо, трябва да им простят, за да може Господ да действа върху тях, за да е помнат злост. Али може някои деца да се забили, да прощават, да се учат да прощават. Ти ги учи там. Били сте се, старте били това прощават, да нема да носиш на леко гарисно. За Мирослав казах, когато си изповядвахме, значи виждам един парен локомотив, който кара с много висока скорост. Има мощност. Чисти, че има мощност и влиза много пара. По време на отричането Господ ни дава сила. Затова това отричане трябва да го прави предолу. И да го карам от сърце. Добре го прави. От сърце. Отричане. От това. От това. И Господ действа. Не да бранкаме така. Отричане. Отричане. А от сърце. Отричане. Исках да кажа, че на обяд срещнах с
сестра Мара и Христина. Беше Христина в доста добро състояние. Похвали се, че решава задачи по математика, каза, че майка й ходи с бастун, ходи на някакъв лекар, сестра Мара, и тя е в добро състояние и се грижи за тях. Викам, имаш мисия, да знаеш, че мисията ти е добра. Защото се притеснява сигурно, че не идва на църква. Ама викам, вие там сте църква, трима сте и сте църква. И исках да кажа по отношение на хомеопатията, понеже брата засегна въпроса. И жена ми беше намерила един хомеопат, доктор Иванов, може и да сте го чували, имаше кабинет на Ботев. И този човек се мъчеше да прави нещо, когато дъщеря ми се разболяваше, но трябва да ви кажа, че тая хомеопатия нищо не й помогна. Абсолютно нищо. И детето се мъчеше и страдаше, докато накрая Бог някакво чудо извърши, разкараха го този лекар, нищо не помогна. И благодаря на Бога. И аз съм, отричам се, че съм купувал хомеопатични лекарства, но не съм знаел. Те знаели. Да ми прощава Господ, защото не съм знаел, но сега категорично, винаги и навсякъде, където хода, случвало се е да предлагат хомеопатия, викам, в никакъв случай, това не е лечение. Една моя близка си замина. Беше се лекувала с хомеопатия, получи рак на гръбнака и си замина. Съжалявам много, че не съм. Научих след смъртта. Благодаря на Бога за всичко това, което прави с мене, с моето семейство, че ме защитава, че ме пази, да бъде славно името му. Върху на хомеопатията с локомотизъм, с паднал яйде. Посети ме, брата, за хомеопатията. В интернет, в тия християнските сайтове, се появи информация, че Франция до сега е плащала за хомеопатично изцеление. Обаче правителството, колкото и да брата да ми вижда, че се наведа, правителството взе решение вече да не плаща за хомеопатия, като става постепенно. Тая година ще нам поддържат толкова, до година, до 20-та година трябва да се махне плаща на хомеопатия. Който искам да се в Франция. Бе ме очуди, обаче това е там в християни го споделят. Значи, те, ама те, те споделят на французите, те са правили изследвания, братце. Истински учени, които могат да не вярват, но искат да видят истина. И се видят, че няма полза от тази работа, даже има вреда. Истината, нали, аз съжалявам, че изгори тази книга. Нека ми даде една, колко да била книга, сигурно. 5-6 стари. Хомеопатия. И там лекари, специалисти, в Германия правят опит и казват, от 100 болести с махалото. Махалото показа на 100 болести точното лекарство. Показа го, ето леки ти казва, показа го махалото. И тия германци вярват на махалото. А махалото кое? Ми демон. Демона знае ли за кое лекарство, кое пил? Знае, разбира се. Ама когато вземеш тази билка, тя е свързана с демон. И този демон те тормози. После и ти се тропа и те лази по тебе и те тормози. Господарува. Господарува на това. Господарува след това на тебе. Той по този начин се промаква в теб. По същия начин, както ми казват с тия череп и кости, нали сега, нека не четех скоро по Америка, тия череп и кости е станал ужас. Нали, топа там има и такава масонска ложа на Буш, не беше никой. И маса хора, маса падежи са натоварени, защото като сложат тая панелка череп и кости, отварят врата на тук на смърт. И почват проблеми. А те защо толкова? На маратонките череп и кости, на ризи череп и кости. Бойко. Или петулъчки. И петолъчките, същата история. Петолъчките, Иштара прокълна, Тапок прокълна, Иштар и Гиброс. Те са под проклятие. Тие, които носят петолъчки, са под проклятие, да знаят. Ама била червена ли, зелена, жълта, бяла и така нататък. Проклятието си върви с тях. И се чудят защо имат проблеми.
Почистете. Но не правете петолъчки от това, което не е петолъчки. Нали? Това ще ви кажа, защото има такива. Това, че са пет неща, или пет спици, или пет нещо такова, не е. Петолъчката трябва да бъде звезда с пет лъчи. Звезда. Имитация на звезда. Рисунка. Не, то не е звезда, защото звездата не е с пет лъча, тя е с 20 лъча. Тук ги има на Света Богородица, има звезди. Да. Добре. Нещо друго. Има ли тук? По повод на това, за книгите, по повод за книгите, да, с нездраво съдържание, имахме един приятел, ти го знаеш, който почина от рак на белия дроб. Той беше, той повярва, нали? Имаше някаква вяра, болеше се, приемаше молитви за, дори се причести преди смъртта си. Петър се казваше. Да, Петър, да. Но когато с него често така беседвахме, докато траеше това болестта му, но когато стана дума за една книга от Стефан Цанев, български хроники ли беше нещо, в два тома, той ми я беше дал да я чета и аз прочетох първия том. За нея той казваше, преди да се разболее, че това е моята Библия, казва. Това е моята Библия, беше просто... Еми, вързане за тази книга. И като... И аз я прочетох и на две места видях този Стефан Цанев, явно е, че е масон и най-малко. Или брата е на масон. Да, и например, заявяваше и Стефан Цанев на едно место казва, голяма грешка е било това, че България е била покръста, че била загубена, загубен така за неоценим световен принос щяло да бъде нашето езичество. Езичество. Не. Това го пише абсолютно в първия том. И с омраза и с ненавист говори за цар Борис Свети цар Борис Покръстител и за цар Симеон. И му казах, когато му казах, трябва да изхвърлиш тази книга, защото е рипна, не. Щом не може да изхвърли, той е вързан. Той е вързан. Щом не може да се от един портрет, от една книга, от някои сега носят от Мексико, от Африка такива маски и не може да се откаже от маската, той човек е вързан до маската. Маринка във Франция имаше такива маски, Пламени каза да ги свърли, вика няма да ги свърли. Това са ми подарък от полякината. Ама може да ти са подарък от баща ти. Тия маски ние не знаем какви шамани там са баяли по тия мексикански. Обади ми се по телефона една жена. Искам да ви кажа внимавай по тия предложения. Предлага някои човеци, особено на жените, на по-хубавите, красивите жени. Искам да те заведа до Мексико. Искам да те заведа до Карибите там или некъде. И тя се връща от там натоварена и обладана. И като говори по телефона, аз я усещам и я виждам, че е обладана. Викам, ти си обладан от демони. Какво са прави мен? Ами там шаманите ме опушваха, нещо баяха върху мене. Християнко, какво правиш при шаманите? Какво правиш? Да се похвали, че си годила в Мексико. Ами тия учебници сега по история и по, за човек и природа, сигурно дарвинизма ще бъде застъпван, ще бъде прокапан. Как да го пазим децата? Как да го пазиш? Ами ти кажеш на сина си, това не е верно, това е лъжа. Една нужда за едно момиче. Ами, може ли да се помолим
имаме за моята внучка. Тя е 20 години. Има Святия Дух. Вярваща е Святия Дух, основно на водно кръщение. Играех националния отбор на България по волейбол. Стара Загора играе в отбора. И сега в момента има някаква тръбога, някаква такова... Такова чувство, така е спаднало нещо, нищо ни се прави, нямам желание за нищо. Просто е така някакъв дух е обладал, който те всички се могат да скажат, всички са вярващи сина ми, и снаха ми. Как се казва? Александра. Всички спортисти си имат масажисти. И масажистите са окултисти. Масло. И всички, и те ги правят, те го правят с тая цел. Да. Правят им масажи на штангистите и им въртат тук на рамената и по гръбначния стъп, за да дойде кундалини и да ги изпълни един дух. А той е духа, който чупеше веригите на гадарини. И такъв штанги ще дигне и 500 кг. Обаче след това го накачулат без свет. Кажете и на Александра, ако и правят масажи с чакри и кундалини, да се откажат. Не, тя до сега само имаше една контузия на кръка и само я е връзва. Вие може да не знаете. Всички спортисти, абсолютно, боксери, штангисти, на всички им се правят масаж. И тия масажи, масажисти са такива окултисти. Разбирате? А ние се молим. Ай Боже, да се оправим. Да допълна, че жената казва, че изпитва и страх. Изпитва страх, това е по-сигурно, че е окултно. Може и нещо окултно да и тя да участва. Трябва да участва. Нещо на врачка да лиша. Вие не знаете, кажете и. Тя се моли, всеки вечер се моли, Той знае, професор Дели. Аз му бях на гости. Дъщеря му в 9-ти клас училище. Професор Дели е декан на Богословския факултет. И аз съм на гости, изда дъщеря му в 9-ти клас. Къде ходи Клементина? Тук във беседка, какво правихте там? Викахме духа на Хитлер. Как се викате духа на Хитлер? Аз съм декан на богословския фамилия и моята дъщеря не съм я възпитал да не се занимава с окултизъм. Ето, разбирате ли, вие си мислите, не. И това е масово елей на майките и на родини. Не, ама после като ги поразпитам, да. Идва при мене Иван и Мария. Нали? Иван и Мария там на Болина Ливада. И ми водят дъщеря ѝ, Розенфилд. Не, Антинея, те имат две дъщери. Антинея. И аз се питам, има проблеми, има страх. Страхове. Страх. И аз се питам, Антинея, ходихте ли на гледачите? Не. А ви какте ли духове? Не. А правихте ли окулти, някакви други пасианци, не. Друго правители, не. Изведнъж това момиче падна, удари си главата на масата и почава да пищи. Тя се оплаши Марията, че какво ти стана, бе, Ани? Остави, нека рева. Успокои се. Викам, казвай сега какво стана. Ами когато вика, ме разпитваше и аз казвах не. Изведнъж зад теб блесна една светлина и аз видях Господ Исус Христос. И той ме гледа в очите и ми казва, Антинея, искам да ти изцеля, но не мога, докато ти лъжиш. Ти трябва да кажеш на Петър всичко. И викам, казвай сега, викахте ли духове? Викахте, майко. А как ще викате духове? Ти си родена в евангелска земя. Еми, майко, па събрахме се там ученици и викахме духове. Това правихте. Това правихте на врачка, ходихме. Това. И това са дъщери на вярващи семейства. И родителите си мислят, техните синове и дъщери с
света ви дам, не ни питам. Защото е средата така. Казва се, по принцип страховете идват от околно присъствие. Страха идва от присъствие на окул. Некакъв окул. Или гадане, или врачка, или клетви и така нататък, или магиосно. Добре, за кой щехме да се молим още? За Александър. За Александър. Да. Да. Господи, молиме те за това момиче Александра. Слава да бъде името ти. Ето, тя ходи с тия момичета да прославят България. Но, ние не знаем дали няма колежки или треньори, или масажистки, които са окултисти, затова те молиме да я защитиш и опазиш от този страх. Дух на страх, в името на Исус, напусни тялото на Александра, напусни тялото иди там, където Бог ти е определил място. Молиме ти, Исусе, дай на Александра твоя божествен мир, който да пази стража и на ума й, и на сърцето й. И цари крака й, и цари тялото й, и дай мир в душата й. В името на Исус те молим и души святи. Амин.